15 римско, веднага щом пристигна в Прага, Прокоп се втурна към квартирата на Томеш. При музея внезапно се спря. Дявол да го вземе, къде всъщност живееше Томеш, аз вървях, да, аз вървях тогава трескав към гарата и минах по край музея. Но откъде бях тръгнал? От коя улица? Побеснял и ругаещ, Прокоп се луташе около музея, като търсеше вероятната посока не можа да намери нищо и се запъти към дирекцията на полицията в службата за справки. Иржи Томеш запрелиства невзрачният чиновник книгите, инженер Томеш Иржи, това се намира в Смихов, улица Еди Кояси. Явно беше старият му адрес. Независимо от това Прокоп полетя към Смихов до онази Еди Кояси улица. Когато попита за Иржи Томеш, портиерът поклати глава. Вярно, лицето беше живяло тук, но преди повече от година. Къде живее сега? Никой не знаеше. Впрочем, забатачил беше сума народ в квартала. Отчаян, Прокоп се завлече в някакво кафене. Кракатит хвърли се в очите му последната страница на вестниците. Инженер пъда съобщи адреса си. Карсон. Цъпа разбира се, че той е Карсон, ще знае нещо за Томеш. Ясно е, че има някаква връзка помежду им. Добре тогава, ето е картичката Карсон – Централна поща. Елате утре по обед, Феди Коеси кафене. Инженер. Прокуп едва я е написа и му хрумна нова идея. Дълговете. Стана и хукна към съда, отдела за длъжниците. И ето, тук адресът на господин Томеш беше добре известен. Цял куп невръчени призовки, съдебни предупреждения и така нататък. Но изглежда, че споменатият Иржи Томеш беше изчезнал безследно, без да посочи новия си адрес. Все пак Прокоп се хвана за посочения му нов адрес. Портиерката, ободрена от приличния бъкшиш, веднага позна, че Прокоп веднъж е преспивал в квартирата. И с голяма охота се разприказва, че господин, инженерът Томеш, е мошеник и негодник. И още добави, че точно тогава през нощта заминал и го оставил. Него, уважаемия господин, на нейните грижи. Тя три пъти се качвала горе да го пита, дали има нужда от нещо, но че той, господинът, непрекъснато спял и говорил на сън, а след обед изчезнал. И къде ли? Питаше се тя. Може да бъде сега господин Томеш, ами да, тогава той заминал и оставил всичко, както си било и до сега не се е връщал. Само пари изпратил някъде от чужбина, но отново и дължал за новото три месечие. Ако не се обади до края на месеца, ще ли да му продадат вещите на търк? направил бил дългове за четвърт милион, е, и избягал. Прокоп подложи добрата жена на кръстосан разпит. Известна ли е някаква госпожа, която имала любовни връзки с господин Томеш, кои са идвали при него и тем подобни? Портиерката, общо взето, не знаеше нищо. Що се отнася до жените, тук идвали около двадесетина, такива с вуалетки на сурата и други, белосани и червосани, и какви ли не, казвам ви. Това беше позор за цялата улица. Тогава Прокоп и плати от джоба си дължимата сума за три и получи ключа от квартирата на Томеш. Там миришеше на спарено като в дълго неползвано, почти необитаемо жилище. Едва сега Прокоп обърна внимание на странното великолепие на това място, където беше се борил с треската. Навсякъде персийски килими и възглавници от Бухара и не знам още какви, по стените голотии и гублени, ориент и кожени кресла, смесица от разкош и простащина, блудство и лентяйство. И тук, сред всичкото това свинство, стоеше тя тогава и притискаше пакетчето към гърдите си, вперила в земята изпълнения си смъка поглед. А сега, о, Боже, вдига внезапно с храбро и чисто доверие. За Бога какво ли си е помислила за мене, когато ме свари в тази бърлога? Трябва да я намеря поне, поне за да й върна парите – дори и да не ставаше въпрос за нещо друго, за нещо по-голямо. На всяка цена трябва да я намеря. Лесно е да се каже, но как? Прокоп си хапеше устните в упорит размисъл. Поне да знаех къде да търся Ирка, казваше си той. Накрая попадна на купчината кореспонденция, която чакаше Томеш. По-голямата част, както личеше, бяха делови писма, навярно само сметки. Освен това, няколко частни писма, които Прокоп обръща в ръцете си и мирише колебливо. Може би в някой от тях имаше някаква следа, адрес или каквото и да е, което да го отведе до него или до нея. Героично устояваше на изкушението да отвори поне едно писмо. Но той се чувстваше толкова самотен тук, зад мръсните прозорци, и всичко тук, като че ли излъчваше някаква мерска и скрита низост. Ето защо преглътнал набързо всички колебания, Прокоп започна да разкъсва пликовете и зачете писмо след писмо. Сметка за персийски килими, за цветя, за три пишещи машини. Много настойчиви напомняния да уреди. Сметката за заложени вещи, някакви загадъчни трансфери, свързани с коне, чужда валута и 20 вагона, дървен материал някъде при Кремнице. Прокоп не вярваше на очите си. Според тези книжа излизаше, че Томеш беше или едър контрабандист, или агент за продажба на персийски килими, или спекулант с чужда валута, а най-вероятно и трите неща заедно. Освен това е търгувал с автомобили, удостоверения за експорт, канцеларска мебелировка и очевидно с всичко възможно. В едно писмо ставаше дума за някакви си 2 милиона, докато в друго, омазано и писано с молив, го заплашваха с даване под съд за присвоени старинни вещи, старовремски пръстен от дедами. В заключение, можеше да се говори за цяла поредица измами, злоупотреби, фалшифициране на документи за експорт и други престъпления, доколкото Прокоп изобщо можеше да преценява тези неща. Изумителното беше, че до сега Томеш беше излизал сух от всички тия истории. Един адвокат некратко уведомяваше, че еди коя си фирма е дала под съд господин Томеш за злоупотреба на 40 000 крони. Молеше господин Томеш в негов собствен интерес да се яви в канцеларията и така нататък. Прокоп се ужаси. Когато всичко това се пропуска, докъде ли чак ще плисне позорът от тези неизказани мръсотии? Спомни си за тихата къщичка в Тинице и за тази, която беше стояла тук – отчаяно решена да спаси този човек. Той събра цялата търговска кореспонденция на фирмата Томеш и отиде да я изгори в печката. Тя беше пълна с увъглена хартия. Явно самият Томеш, преди да замине, бе уредил положението по същия начин. Така това бяха търговските писма. Оставаха още няколко съвсем лични, изящни или страшно умърляни. И Прокоп отново се заколеба над тях, изгарен от срам. Дявол да го вземе, какво друго мога да направя? Вярно, задушаваше се от срам, но продължи да разкъсва забързан останалите пликове. В едно от тях няколко лигави излияния «Миличък», «Спомням си», «Нова среща» и толкова. Някоя си анахвалова с другателни правописни грешки съобщаваше, че Йеничък умрял от обрив. В друго писмо някой му обръщаше внимание, че знае нещо, което би интересувало полицията. Но че той бил склонен да преговаря и че господин Томеш навярно знае каква е цената на такава дискретност, следваше намек за къщата на улица Бържет, където господин Томеш знаел кого да търси, за да си остане всичко под похлопак. В следващото писмо пък ставаше дума за някаква търговска сделка, за някакви продадени полици, подпис Твоя ружа. Същата ружа съобщаваше, че мъжът ти е заминал. И пак почеркът от писмо номер едно този път писмото е изпратено от някакви бани. Нищо повече от кравешки сантименталности, извратена еротика на зряла и дебеличка блондинка, захаросана с безбройни въздишки, укори и възвишени чувства. И в добавка различни там сладури, изверове и тем подобни гадости. От всичко това на Прокоп му се повдигаше. Писмо на немски буква G. Валутна сделка, продай документите, Ерварте Диш. Пис. Ацтунг. Кей, Аус Хамбърг Ейхгетрофен. Същата Джи, обидено и кратко писмо, студено обращение на Ви, върнете десетте хиляди, сонст вирт Кей да мен, хеме. Прокоп умираше от срам, като надникваше в парфюмирания полумрак на тия женкарски истории. Но сега вече не можеше да се спре. Накрая четири писма, подписани с Ма. Писма са озливи, трескави и мъчителни, от които лъхаше тежката, и страстна история на някаква сляпа, душна, робска любов. Тук имаше коленопреклонни молби, пълзене в прахта, отчаяни инкриминации, страшно самопредлагане и още по-страшно самоизмъчване. Загатваше се за децата, за мъжа, предлагаше се нов заем, правеха се неясни намеци и прекалено ясно беше жалкото положение на жена, изтерзана от любов. Това беше значи сестра Прокоп си представи подигравателната и жестока уста, пробождащия поглед, господарската надута, самодоволна и самоуверена глава на Томеш, готов беше да я удари с песника си. Но каква полза? Тази жалко разголена женска любов не му каза ни най-малкото за... за другата, която все още беше безименна за него и която той трябваше да открие. Чакам те внимание, ка от Хамбург, иначе къще разбере работата, Бел Прев, не оставаше нищо друго, освен да се намери Томеш. 16 -то римско – да се намери Томеш, като че ли това беше толкова просто. Прокоп отново подложи на генерален преглед цялата квартира. Претършува всички гардероби и чекмеджета, като намери само крастата на стари сметки, любовни писма, снимки и други аргенски безобразия. И нищо, което да осветли по какъвто и да било начин въпроса за Томеш. Е, разбира се, всеки, който се е забъркал в такива истории, ще се постарае да изчезне безследно. Отново разпита портиерката. От нея научи най-различни историйки, но нищо, което да го насочи по следите. Посети собственика на къщата, за да разбере откъде точното меж е изпратил парите от чужбина. Принуден беше да изслуша цяла проповед от киселото и доста неприятно старче, което боледуваше от всевъзможни катари, и ругаеше развалата на днешните млади хора. Сцената на нечовешко търпение той узна накрая само това, че въпросните пари не били изпратени от господин Томеш, ами от някакъв сараф по сметка на Дрезденската банка Ауф Бефех от Прескочи до адвоката, който се беше заел, както се спомена по-горе, с едно дело на изчезналия. Адвокатът излишно се прикриваше под булото на професионалната тайна но когато Прокоп съвсем глупаво изтърси, че трябва да предаде на господин Томеш някакви пари, адвокатът се оживи и настоя да ги предаде на него. И Прокоп трябваше да положи доста усилия, за да се измъкне от тази история. Това го накара да разбере, че не бива да търси сведения за Томеш от хора, които са си имали с него вземане-даване. По нареждане на господар Томеш, Бел Прев, на най-близкия ъгъл Прокоп се спря. Сега, оставаше само Карсон. Неизвестна величина, която знае нещо и иска нещо. Добре, тогава Карсон. Прокоп напипа в джоба си картичката, която беше забравил да пусне и се втурна към пощата. Но пред пощенската котия ръката му се отпусна. Карсон, Карсон, да. Но този човек иска нещо, което също не е дребна работа. По дяволите, той е тип, знае нещо за краката и е намислил, е, само Бог знае какво. Защо изобщо съм му притрябвал? Очевидно Томеш не знае всичко. Или пък не е искал да продаде всичко. Или пък поставя безсрамни условия и се очаква, че аз, магарето, ще бъда по-ефтин. Сигурно е така. Но и в този миг Прокоп за пръв път се ужаси от мащабите на тая работа. Нима е възможно изобщо да се направи кракатитът обществено достояние преди всичко би трябвало да се разбере по дяволите и да се знае съвсем определено какво е действието му и за какво може да послужи, как се борави с него и много други неща още. Кракатитът, братче, не е емфие, нито е бебешка пудра. А освен това, освен това, може би изобщо той е нещо пре-много опасно за този свят. Да си представим само какви неща би могъл да предизвика, да кажем по време на война. Прокоп не на шега се оплаши. Кой дявол го довея този проклет карсон тук? Боже Господи, на всяка цена трябва да се попречи. Прокоп така се хвана за главата, че хората започнаха да се спират. Та нали, о, Боже мой, там горе, в лабораторията си на хипшмонка, беше оставил в порцелановата котийка почти 150 грама кракатит. Точно толкова значи, колкото да се разпредушини, не знам какво, може би цяла околия. Той просто замря от ужас и веднага препусна към трамвая. Като че ли сега тези няколко минути имаха някакво значение. То беше страдание, докато трамваят се домъкна до другия бряг. Премина бегом през целия склон на коширже и хукна към лабораторията си. Беше заключено и прокуп на празно търси в джоба си нещо подобно на ключ. Огледа се в здрача като крадец, щупи прозореца, отвори го и влезе вътре. Веднага щом запали кибритената клечка, той видя, че са го ограбили по най-методичния начин. Всъщност, завивките и други разни партекеши бяха останали. Но всички шишенца, колбички и епроветки, реторти, хаванчета, панички и апарати, лъжиците и везните, цялата му примитивна химическа кухня, всичко, в което можеше да има и най-незначителната отайка или само следа от някакъв химикал. Всичко беше изчезнало. Нямаше я и порцелановата котийка с кракатита. чек межето на масата. Всичките му записки и бележки. Всяко изписано парче хартия. И най-малките следи от 12 годишната му експериментална работа. Всичко беше изчезнало. Дори и петната по пода, следите от работата му бяха изтъргани и работната му манта, старата му изпоцапана, вкоравена от химикалите престилка, и нея и я нямаше. Гърлото му се сви в пристъп на плач. Гледа и значи какво са направили. До късно през нощта той седя на войнишкото си легло и зашеметено гледаше опустошената си лаборатория. От време на време се отешаваше, че ще си спомни, ще възстанови всичко, което бе записвал в течение на 12 години в бележниците си. Но когато на слуки подбираше някой експеримент и се опитваше да го повтори по памет, не успяваше въпреки най-отчаяните си усилия тогава той гризеше обезобразените си пръсти и стенеше. Събуди го шумът от отключване на врата. Най-ранно утро е, а в лабораторията съвсем свободно влиза непознат човек и отива право към масата. Там остава да седи с шапка на главата си, мърмори нещо и старателно изтъргва цинка по масата. Прокоп седна на леглото и извика. Какво търсите тук? Човекът се обърна безкрайно очуден и мълчаливо загледа Прокоп. Какво търсите тук? Повтори Прокоп раздразнено. Човекът нищо, но сложи очилата си и се вторачи в Прокоп с огромно любопитство. Прокоп скръцна с зъби, едвам се сдържаше да не изругае страшно. Но ето, че човекът зася любезно подскочи от стола и придоби такъв вид, като че ли ей сега ще завърти опашка от радост. «Кърсон», каза той бързо и веднага продължи на немски. «Господи, колко се радвам, че се върнахте!» прочетохте ли обявлението ми? Прочетох го, отвърна прокоп на твърд и трома в немски язик. А вие какво търсите тук? Вас търся, каза гостът, чудно зарадван. Знаете ли, че ви търся цели шест седмици? Всички вестници, всички детективски бюра, хехе, да знаете само. Какво ще кажете, а? Ей, Богу, толкова се радвам. Как сте? Здрав ли сте? Защо сте ме ограбили? Попита мрачно Прокоп. Какво, моля? Защо сте ме ограбили? Моля ви се, господин инженер, за бъбри човек, без ни най-малко да се засяга. Какво говорите? Ограбил. Карсон. И това си го бива хаха. -ха. Ограбили сте ме, повтори упорито Прокоп. Моля, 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 запротестира Карсон. Аз само скрих всичко. И го прибрах на сигурно място. Как сте могли да оставите всичко тук, господине? Някой можеше да го открадне, нали? Как? Разбира се, че можеше, господине. Да го открадне, продаде публикува, нали? Разбира се, господине. Можеше. Но аз го скрих на сигурно място, разбирате ли? Честна дума. За това ви търсех. Всичко ще ви върна. Всичко. Разбира се, добави той колебливо и под блестящите очила застинаха две стоманени точки. Разбира се, ако проявите благоразумие. Но ние ще се споразумеем, нали? Добави той бързо. Трябва да се хабилитирате. Огромна кариера. Атомни взривове, разбиване на елементите, приказни неща. Науката преди всичко науката. Ние ще се споразумеем, нали? Честна дума, всичко ще ви бъде върнато. Така, Прокоп мълчеше, поразен от той порой думи. А през това време Карсон размахваше ръце и кръжеше из лабораторията, изключително възрадван. Всичко, всичко съм скрил на сигурно място. Бъбреше той възторжено. Всяка трещица от пода. Всичко сортирано, прибрано, снабдено с етикет, запечатано. Ха-ха-ха, а можех да духна с всичко това, не мислите ли? Но аз съм самата честност, господине. Всичко ще ви върна. Трябва да се споразумеем. Питайте за Карсон. Датчанин, бивш доцент в Копенхаген. И аз също съм се занимавал с наука с божествена наука. Как го беше казал Шилер, Дем е инен из изцие. Забравил съм го, но беше нещо за науката. Смешно, а? Е, не дейте да ми благодарите още. По-късно. Така. За едното тя е. Тя е. Бел прев. На Прокоп всъщност и през ум не му беше минавало да му благодари. Но Карсон сияеше като щастлив благодетел. На ваше място. Продължаваше той да бъбри одушевено на ваше място, аз бих се обзавел. Къде е сега Томеш? Прекъсна го Прокоп. Карсон впи изпитателен поглед. Ами, процеди той предпазливо, ние знаем за него. Оставете, отклони той ловко разговора. Ще си обзаведете, ще си обзаведете най-голямата лаборатория в света. С най-хубавата апаратура. Световен институт по деструктивна химия. Имате право катедрата е глупост. Да декламирате общоизвестни неща, не е ли така? Жалко за времето. Обзаведете го по-американски. Огромен институт, бригада асистенти. Всичко, което пожелаете. А за парите нямайте грижа. Точка. Къде закусвате? С голямо удоволствие ще ви поканя. Какво искате всъщност? Изтръгна се от устата на Прокоп. Карсон седна на леглото до него, хвана го безкрайно сърдечно за ръката и каза със съвсем променен глас. Не се плашете. Можете да спечелите милиони. 17-то римско Прокоп с изумление погледна Карсон. Странно. Това вече не беше на подобяващата Мопс физиономия, лъснала от добро разположение. Всичко от този усърден човечец беше придобило сериозен и строг вид. Очите му хлътнаха под тежките клепачи и само на се врязваха в събеседника с матов резец. Не бъдете глупак, натърти той. Продайте ни кракатита и това е откъде знаете изобщо? Из ръмжа Прокоп. Всичко ще ви кажа. Честна дума, всичко. При нас дойде господин Томеш. Донесе 150 грама и формулата. За съжаление не донесе технологията. Нито той, нито нашите химици не можаха да открият до сега как се получава. Някакъв трик, а? Да. Хеме. Може би ще успеем да го открием и без вас. Няма да успеете. Господин Томеш знае нещо, много държи в тайна. Работи у нас при заключени врати. Много слаб химик, но е по-хитър от вас. Поне не дрънка за това, което знае. Защо сте му казали? Не умее нищо друго, освен да измъква аванси. Трябваше да дойдете вие самият. Аз не съм го изпращал при вас. Изръмжа Прокоп. Аха, възкликна Карсон. Изключително интересно. При нас дойде този вашето меж. Къде, собствено? При нас. Заводите в Балтин. Чували ли сте? Не. Чужда фирма. Модерна. За чудо и приказ. Експериментална лаборатория за нови взривни вещества. Произвеждаме керанит, метионитрат, жълт, прах и тем подобни неща. Главно за военни цели. Вие ще ни продадете кракатита, нали? Не. И Томеш е там, при вас? А, господин Томеш, слушайте, това е забавна история. Идва, значи, той при нас и казва «Това е завещанието на моя приятел, гениалният химик Прокоп. Умря в ръцете ми в предсмъртния си час с последното си издихание. Хаха, -ха, ми довери, хаха, -ха, великолепно, нали?» Прокоп само се усмихна криво. И Томеш все още ли е в Балтин? Почакайте. Разбира се, ние първо го задържахме, като шпионин. Нали знаете, при нас често идват шпиони, а прашеца, кракатита, го дадохме за изпробване. Резултатът. Карсон вдигна ръце към небето. Фантастичен! Каква е скоростта на детонацията? Какво ки открихте? Какво ти? Цифрите. Карсон така спусна ръцете си, че се чу плясък и облещи смаяните си очи. Какви цифри? Моля ви се, първият опит. 50% скорбяла. И кръшър Гауге се пръсна на парчета. Един инженер и двама лаборанти също на парчета. Ще повярвате ли? Опит номер 2. Блокът на траузел, 90% вазелин и бум. Покривът хвръкна във въздуха и един работник убит. От блока остана само с Тогава Тогава стая работа се заеха военните. Подиграваха ни, че селският ковач. Ще го направи по-добре от нас. Дадохме им малко. Набутаха го в дулото на уръдие заедно с трити дървени въглища изключителен резултат. Седем артилеристи заедно с офицера. Единият крак бе намерен на 3 км. За два дни 12 убити. Ето ви цифрите хаха. -ха. Фантастично А. Мелачка. Бел Прев. Прокоп поиска да каже нещо, но го преглътна. 12 убити за два дни по дяволите. Карсон поглаждаше коленете си и сияеше. На третия ден си дадохме почивка. Нали разбирате, прави лошо впечатление, когато подобни случаи станат много. Наредихме само кракатитът да се флегматизира около 30 грама в глицерин и нещо подобно. Онова прасе лаборантът оставил шипката кракатит и през нощта, когато лабораторията беше заключена. Кракатитът избухна, не се сдържа прокоп. Да, в 10.35. Лабораторията стана на трески, освен това май още два обекта заедно с него избухнаха около 3 тона метилнитрат пропст. Кю една дума, около 60 убити, да. Естествено последва голямо разследване и какво ли не още. Установи се, че никой не е влизал в лабораторията и че, изглежда, експлозията е настанала. От само себе си, допълни Прокоп, едва дишайки. Да, на вас също ли ви случи? Прокоп мрачно кимна. Виждате ли, каза Карсон бързо. За нищо не става много опасно нещо. Продайте ни го и свършено, ще се отървете. Иначе какво ще го правите? А вие какво ще го правите? Процеди Прокоп. Ние, ние сме свикнали. Боже мой, голяма работа. Няколко души убити. Но ако загинете вие, би било жалко. Но кракатитът в порцелановата котийка не избухна, каза Прокоп и мисълта му трескаво работеше. Слава Богу, не. Къде ти, и експлозията става през нощта, продължи да разсъждава Прокоп. В 10.35. Точно. И щипката Кракатит се е намирала върху Цинкова, металическа ламарина, заяви уверено Прокоп. Това не играе роля, изпусна се събеседникът му малко объркан, прехапа устни и почна да се разхожда из стаята. Причината трябва да е, причината трябва да е само в окисляването, опита се той да се поправи след малко някакъв химически процес. Сместа с глицерина също не избухна. Защото не е добър проводник. Измънка Прокоп. Или пък защото не може да ионизира. Не знам. Карсон го изгледа очуден, сложил ръцете зад гърба си. Вие сте много умен. Призна той. Трябва да получите много пари. Жалко е да останете тук. Томеш още ли е в Балтин? Попита Прокоп, като положи всички усилия въпросът му да прозвучи равнодушно под очилата на Карсон, проблесна нещо. Държим го потоко, отвърна той колебливо. Тук вече едва ли ще се върне. Елате при нас, може би ще го намерите, щом като толкова, много, искате, натърти той, сричайки. Къде е той? Повтори Прокоп с упорство, като даде да се разбере, че иначе няма да говори. Карсон размаха ръце като птица. Ами, избяга. Отговори той на Прокоп, който го гледаше неразбиращо. Избягал. Изпари се. Лошо го охраняваха, много е хитър. Обеща да произведе кракатит. Прави опити. Може би 6 седмици. Струваше ни страшно много пари. После изчезна негодникът. Не е могъл да се справи, нали? Нищо не знае. А къде е? Карсон се наведе към Прокоп. Негодник. Сега предлага кракатита на друга държава а им е занесъл и нашия метионитрат, този мошеник. Хванали са се на въдицата и сега работи при тях. Къде? Нямам право да ви кажа. Честна дума, нямам право. И когато духна от нас, аз, хаха, дойдох да посетя гроба ви. Пиетет, а, гениален химик, а никой не го познава. Нямате представа колко беше трудно. Публикувах обявление като глупак. Разбира се, това им направи впечатление на ония. Другите де, нали разбирате? Нали знаете какво искам да кажа? Не. Елате тогава да видите нещо, каза живо господин Карсон и се отправи към противоположната стена. Ето тук, почука той по дъската. Какво има там? Куршум. Тук е идвал някой. А кой е стрелял по него? Ами, че аз разбира се. Ако ви е сам. Бяхте се промъкнал през прозореца. Преди около две седмици някой можеше по един много мръсен начин да ви вземе на мушка. Кой? Все едно, една или друга държава. От тук, уважаеми, минаха много велики сили. А през това време, хаха, вие сте ловили риба някъде, а? Славно, момче! Но чуйте ме, скъпи, каза той изведнъж загрижено. По-добре благоволете да не се движите сам. Никога и никъде, ясно ли е? Глупости? Почакайте. Те не личат от пръв поглед съвсем незабележими хора. Днес това се прави. Крайно дискретно. Карсон се спря до прозореца и ни по стъклото. Нямате представа колко отговори получих на своето обявление. Обадиха се към шест прокоповци. Елате по-скоро да видите нещо. Прокоп се приближи до прозореца. Какво има? Карсон се задоволи да посочи само с късия си пръст към улицата. Някакъв младок там отчаяно се стараеше да запази равновесие на велосипеда си, при което всяко колело упорито се мъчеше да върви в друга посока. Карсон погледне въпросително Прокоп. Сигурно се очи да кара, каза неуверено Прокоп. Колко е непохватен, а? каза Карсон и отвори прозореца. Боб. Младежът с колелото се спря като закован. И «Yes, Да, сър. Go to the town for our car. Иди в града за колата. Бел прев. И yes, и като натисна яко педалите, младият колоездач се понесе към града. Карсон се обърна от към прозореца. Ирландец. Много сръчно момче. Та какво исках да кажа? Аха. Тогава ми се обадиха има няма шест прокуповци. Срещи на различни места, предимно нощем, смехория, а... Прочетете тази бележка. утре е в 10 вечерта в лабораторията ми инженер Прокуп. Четеше Прокуп като на сън. Но това е... Почти като моя е почерк. Ето виждате ли, озаби се Карсон. Да, да, тук почвата е гореща. Продайте го, за да сте си спокоен. Прокоп поклати глава. Карсон го погледна с тежък, натрапчив поглед. Можете да поискате, да речем, 20 милиона. Продайте ни кракатита. Не. Всичко ще ви върна обратно. 20 милиона. Продайте го, разберете. Не, каза тежко Прокоп. Не искам да имам нищо общо с вашите войни. Не искам. Какво имате тук? Гениален химик, а живее в на барака. Съотечествениците. Разбирам. Великият човек няма съотечественици. Не обръщайте внимание на нищо. Продайте го и... Не искам. Карсон пъхна ръце в джобовете си и се прозина. Войните. Мислите, че ще попречите да има войни. Хе, продайте го и не се интересувайте за какво ще го използват. Ви сте учен. Какво ви интересува другото? Войните, хайде, не ставайте смешен. Докато хората имат ногти и зъби, няма да го продам. Процеди Прокоп през зъби. Карсон свира мене. Както искате. Ще го открием сами, или пък ще го открия Томеш. Пак добре. За миг настъпи тишина. На мен ми е все едно. Обади се Карсон ако предпочитате да заминем във Франция, в Англия, където искате дори в Китай. Ние двамата, разбирате ли, тук никой не може да ни плати. Вие ще сте магаре, ако го продадете за 20 милиона. Разчитайте на Карсон. Е какво? Проко решително клатеше глава. Характер. Заяви с одобрение Карсон. Моите почитания. Това страшно ми харесва. Чуйте, ще ви го кажа. Пълна тайна. Честна дума. Не ви питам за вашите тайни, Изръмжа прокоп. Браво, дискретен човек. Моят тип, господине. 18-то римско, Карсон седна, запали много дебела пура и дълбоко се замисли. Теце, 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 изцъка той след малко. Значи и при вас избухна. Кога? Точната дата, не помня вече. Кой ден от седмицата? Не знам. Струва ми се, два дни след неделята. Значи, във вторник. А в колко часа? Май беше след 10 вечерта. Точно така, Карсон, замислен, издухваше дима. И нашата експлозия, както вие благоволявате да се изразявате, стана от само себе си, във вторник в 10.35. Имате ли някакви наблюдения? Не. Аз спях по това време. Ах, експлозиите стават и в петък към 10.30. Вторник и в петък. Това е установено експериментално обясни той в отговор на очудения поглед на Прокоп. Оставяхме свободно да лежи 1 милиграм кракатит и го наблюдавахме денонощно. Избухваше редовно във вторник и петък в 11.30. Седем пъти. А веднъж и в понеделник в 10.29. Ах, Прокоп се задоволи да прояви мълчаливо изумление. През кракатита преминава синя искра. Добави замислено Карсон. И тогава настъпва експлозията беше толкова тихо, че прокопчуваше тиктакането на карсоновия часовник. Такива ми ти работи, въздъхна карсон и отчаяно прекара пръстите си през червеникавата си четинеста коса. Какво може да означава това? Изпъшка Прокоп. Карсон свира мене. А вие, каза той. Вие какво всъщност си помислихте, когато избухна? От само себе си? Нищо, отговори оклончиво Прокоп. Не съм мислил, чак толкова. Карсон изръмжа нещо обидно. Впрочем, поправи се Прокоп, тогава ми хрумна, че това, може би, се дължи на електромагнитните вълни. Аха, електромагнитните вълни. И ние си ги помислихме. Отлична идея, само че глупава. За съжаление съвсем глупава. Аха, сега вече Прокоп наистина се смути. Първо, изтъкна Карсон. Безжичните вълни не се скитат по света само във вторник, и петък в 10 и половина, нали? И, второ, не бива да се съмнявате, че ние веднага ги изпробвахме. И късите, и дългите, и всички възможни. И на вашия кракатит всичко това не му направи ей толкова впечатление. И той показа една нищожна част от нокътя си. Но във вторник и петък, в 10 и половина, му скимва ей тъй от само себе си да експлодира. И знаете ли още какво? Прокоп, разбира се, не знаеше. Още това, от известно време, от около половин година или нещо такова, европейските безжични станции не могат да се поберат в кожата си. Нещо знаете ли, смущава предаванията им? Съвсем редовно. Случайно, винаги във вторник, и петък в десет и половина през нощта. Какво казахте? Прокоп не беше казал нищо, само си търкаше челото. Да, да, във вторник и в петък. Наричат ги заглушаващи предавания. Телеграфистите чуват пръщене в слушалките и това е. Момчетата могат да полудеят. Досадно, нали? Карсон си свали очилата и започна добросъвестна да ги бърше. Отначало, отначало мислеха, че причина са магнитните бури или нещо подобно. Но когато видяха, че механизмът работи съвсем редовно, във вторник и петък, с една дума Маркони Т. С. Ф., Гранс Радио и някакви си там Министерства на почтите, Марината, на търговията, на вътрешните работи и не знам на какво още са готови да платят 20 000 лири на оная умна глава, която разгадае загадката. Карсон отново си сложи очилата и весело се провикна. Предполагат, че е някаква нелегална станция, която се забавлява във вторник и петък да смущава предаванията. Кажете, не е ли върховна глупост? Част на станция, която е и така за майтап, изхвърля най-малко 100 киловата на вятъра. Тфу, Карсон се изплю. Във вторник и в петък. Обади се Прокуп. Значи едновременно, заедно с. Странно, нали? Подхвърли многозначително Карсон. Всичко го има записано. Във вторник на Еди Коя си датък в 10.35 и няколко секунди смущения, във всички радиостанции от Ревал и така нататък и в същата секунда на нас ни експлодира от само себе си. Както вие благоволихте да забележите известна част от вашия кракатит. Е, как? Освен това, следващия петък, в 10 часа 27 минути и няколко секунди пак смущение в предаването и избухване. Също така и дния вторник в 10.30 взрив и смущение в предаването. И тъй нататък. По изключение. Някак си извън програмата смущение веднъж и в понеделник в 10, 29 и 30 секунди. И пак избухване. Точно на секундата. 8 случая с 8 експлозии. Майтап, нали? Какво мислите? Н. Не знам. Измънка Прокоп. Е, и още нещо. Каза Карсон след продължителен размисъл. Томеш работи при нас. Некадърник, но е узнал нещо. Той поиска да се монтира високофреквентен генератор в лабораторията и заключи вратата под носа ни. Негодник. Никога през живота си не съм чувал в обикновената химия да се работи с високофреквентни апаратури. Какво ще кажете А? Е, разбира се, опита се да отклони отговора Прокоп, отправил неспокоен поглед към собствения си новеничък агрегат въгъла. Карсон бързо долови погледа му. Хеме, каза той. И вие имате такава играчка, а? Хубава трансформаторче. Колко ви излезе? Прокоп се смръщи, но Карсон тихо засия та мисля си, значи, заговори той с нарастващо тържествуване, че би било чудесно, ако ни се удаде, с помощта на висока фреквентност, например, в искровото поле, на някакво вещество, или по някакъв подобен начин, да накараме да трепти, да разклатим, да разхлабим вътрешната структура така, че да бъде достатъчно само едно докосване отдалече, с някакви вълни, с бомбардиране, с осцилации или дявол знае с какво, и веществото да се разпадне, а, бум, на разстояние. Какво ще кажете? Прокоп не каза нищо, а Карсон, смучайки с удоволствие пурата си, не го изпускаше от поглед. Знаете ли, аз не съм електричар? Подхвана той след малко. На мене ми го обясни един мучен, но да пукна, ако съм разбрал нещо. Този тип взе да ми се фука с разните му там електрони, иони, елементарни кванти, не им помня всичките названия. Накрая университетското светило заяви и отсече, че тая работа изобщо е невъзможна. Виждате ли, драги, каква сте я забъркал? Открили сте нещо, което според световния капацитет не е възможно. Наложи се и сам да си обясня тая работа. Продължи той по най-занедчийски начин. Да предположим, значи, че на някой му бръмне в главата. Да създаде неустойчиво химическо съединение от някаква ловна сол. Споменатата сол е голям дявол. По никакъв начин не дава съединение, разбирате ли? Ето защо химикът пробва всичко възможно, като побъркан. И тогава, да допуснем, си спомня случайно, че в януарския брой на Дакемист някой е твърдял в някаква статия, че споменатата флегматична сол е отличен кохерер детектор на електрически вълни. И на него му идва идея. Глупавата и гениална идея че би могъл може би с помощта на електрическите вълни да подобри настроението на упоритата сол, нали? Да я пришпори, да я накара да затанцува, да я поутупа като възглавница с перошина, нали? Аха, ами да, на човек най-хубавите идеи му идват от идиотщина. Тогава той си набавя едно такова смешно трансформаторче и се залавя за работа. Какво точно е вършил? Това за сега си остава негова тайна, но в края на краищата – получава търсеното съединение. Дявол да го вземе, получава го. Най-вероятно го е получил благодарение на осцилацията. Виждате ли, на стари години трябва да започна да уча физика. Говоря смешни работи, нали? Прокоп, промърмори, нещо съвсем неразбираемо. Няма значение, заяви спокойно Карсон. Важното е, че за сега не се разпада. Аз глупакът си мисля, че съединението е придобило нещо като електромагнитна структура или подобно ако тази структура се накърни, тогава съединението ще се разпадне, нали? За щастие около 10 000 редовни радиостанции и няколко стотин незаконни поддържат в атмосферата на Земята такъв електромагнитен климат, такава хеме. Хеме – осцилационна баня, която е крайно благоприятна за създадената структура. И така тя не се разпада. Кърсон се позамисли. А сега? Подхвана той отново. Сега си представете, че на този свят – някакъв дявол или някой нехранимайко разполага със средство, което идеално смущава електрическите вълни. Просто ги заличава или нещо такова. Представете си, че Бог знае защо. Той го прави винаги във вторник и петък в 10.30 часа през нощта. В тази минута и в тази секунда безжичната връзка по света се прекъсва. Но в същата минута и в същата секунда става нещо навярно и в Флабилното съединение, доколкото то в момента не е изолирано, да кажем, в порцеланова котийка. Нещо в него се нарушава, нещо се пръска и то се... то се... разпада, завършва Прокоп. Да, разпада се. Експлодира. Интересно, нали? Един учен човек ми го обясняваше. Дявол да го вземе. Как го казваше? Казваше, че... че... Прокоп скочи и хвана карсон за реверите. Слушайте запелтечи той страшно развълнуван. Ако разпилеем, значи, кръкатита ей тук да кажем, или където и да било, просто по земята. Тогава следващия вторник или петък в 10 и половина часа всичко ще хвъркне във въздуха. Ами да, ще ме удушите, моля ви се. Прокоп пусна карсон и бързо заснова и стаята, като гризеше ноктите си от ужас. Ясно, мърмореше той. Ясно никой не бива да пропроизвежда кракатит. Освен Томеш, подхвърли Карсон скептично. Стига, моля ви, сепна се Прокоп, той не е в състояние да го направи. Е, възрази съмнително Карсон. Не знам какво сте му разкрили. Прокоп се спря като закован. Представете си, заговори той трескаво. Представете си, например, в война, който притежава кракатита, ще може, ще може, когато си поиска за сега само във вторник и петък. Да хвърли във въздуха, цели градове, цели армии и всичко. Стига, стига само да разпръсне. Представете ли си? Да, да, великолепно. И за това, в интерес на света и човечеството, аз никога, никога няма да го дам. В интерес на човечеството, промърмори Карсон. Знаете ли главното сега, което е в интерес на човечеството, е да се намерят координатите на тази тази. На какво? На тази проклета радиостанция на анархистите. 19-то римско, вие значи мислите, заекваше Прокоп, че, че може би, ние значи знаем, прекъсна го Карсон, че по света съществуват неизвестни предавателни и приемателни станции, че най-редовно във вторник и петък те не си казват лека нощ, а нещо съвсем друго, че разполагат с някакви неизвестни ни досега сили, средства за въздействие, осцилации, искри, лъчи или дявол знае с какво и, е. с една дума, с нещо неуловимо. Или с някакви антивълни, антиосцилации, или как по дяволите да го назова, с нещо, което просто смущава или заличава нашите вълни, разбирате ли? Карсон се огледа по лабораторията. Да, рече той и взе парчете бешир. Това или е така? каза той като начерта с тебешир на пода дълга половин лакът стрелка. Или така, покри с тебе шир голяма част от подовата дъска, като наплюнчи пръст и прекара тъмна черта в тебеширената повърхност. Или така, или така, разбирате ли, положително или отрицателно. Или изпращат някакви нови вълни в нашия медиум, или пък хвърлят изкуствени паузи в нашето трептящо протелеграфирано надлъж и на шир пространство, разбирате ли и едното, и другото може да става, без наш контрол. И двете неща за сега са, технически и физически, пълна загадка. Дявол да го вземе, извика внезапно Карсон Разерен и захвърлите бешира, който се пръсна на парченца. Това е вече прекалено. С неизвестни средства, тайни депеши до загадъчен адресант. Кой го прави това? Какво мислите, а? Може би марсианците помъчи се да се пошегува Прокоп но в действителност никак не му беше до шеги. Карсон го погледна враждебно, но след малко изцвили съвсем като кон. Добре, марсианци. Великолепно. Да допуснем, маестро. Но да допуснем, че по-скоро го прави някой на земята. Да допуснем, че някаква земна сила излъчва тайните си инструкции, че има твърде сериозни основания да отбягва всякакъв човешки контрол. Да допуснем, че съществува някаква. Международна служба или организация, или дявол знае какво, и че тя има на разположение неизвестни сили, тайни радиостанции и какво ли не. Във всеки случай, във всеки случай, човечеството има право да се интересува от тези тайни депеши, не е ли така? Пък били те от Ада или от Марс? Това го диктуват просто интересите на човешкото общество. Можете да си представите, е, най-после, господине, най-после те едва ли са радио депеши за червената шапчица. Така, господин Карсон заснова и стаята. Едно е ясно, разсъждаваше той на глас, че въпросният предавател се намира някъде в Средна Европа, приблизително в района на смущенията. Нали така? Той е доста слаб, тъй като предава само нощем, дявол да го вземе толкова по-зле. Айфеловата кула или на Уен се откриват лесно, нали? Ох, да му се не види, извика той внезапно и застана като вдървен. Забележете, че в самия пъп на Европа съществува и се подготвя нещо страшно. Той има свои разклонения, свои служби, поддържа тайно връзки с тях, разполага с неизвестни за нас технически средства, Стайствени сили и ако искате да знаете, изрева Карсон. На негово разположение се намира и кракатитът. Това е. Прокоп подскочи като полудял. Как? Какво? Кракатитът. 930 те и 5 грама. Всичко, което ни беше останало. Какво сте правили с него? Разяри се прокоп. Опити, пестихме го като, като нещо безценно. Докато една вечер, какво? Изчезна. Заедно с порцелановата котийка. Откраднат, да. Но кой кой? Очевидно, марсианците, ухили се кърсон. За съжаление, със земното посредничество на един лаборант. Който също изчезна. Естествено с порцелановата котийка. Кога се случи това? Ами непосредствено преди да ме изпратят тук, при вас. Образован човек, Шваба, нито прашинка не ни остави. Ето защо дойдох да ви търся. И вие мислите, че е попаднал в ръцете на ония. Ония неизвестните. Карсон само изпрахтя. Откъде знаете? Твърдя го. Слушайте, каза Карсон, като се полюшваше на късите си крачка имам ли вид на страхливец? На не, тогава ще ви кажа, че от това ме е страх. Ако ми вярвате, треперят ми гащите. Кракатитът е ужасна работа. Неизвестната станция е нещо още по-лошо. Но ако и двете се озоват в едни ръце, тогава с Богом прощавай. Тогава Карсон ще си вземе куфърчето и ще замине при людоедите в Тасмания – Никак не ми се иска да преживея края на Европа. Прокоп само стискаше ръцете си между коленете. Боже мой, боже мой, шепнеше на себе си. Ами да, продължи Карсон. Само ми е чудно, как до сега не е хвръкнало във въздуха. Нещо по-голямо. Стига само да се натисне някъде някакво лостче. И на няколко хиляди километра от тук. Бум. И край. Какво чакат още? Ясно. Обади се трескаво Прокоп. Кракатитът не бива да се изпуска а Томеш, на Томеш трябва да му се попречи. Господин Томеш, възрази бързо Карсон, ще продаде кракатите на самия дявол, стига да му го плати. Сега господин Томеш представлява една от най-големите световни опасности. По дяволите, мърмореше отчаяно Прокоп, какво да се прави тогава, Карсон продължително време се въздържа да говори. Ясно, каза той накрая. Трябва да се разкрие тайната на кракатита. Не, никога. Трябва, просто защото е разобличаващо доказателство. Крайно време, господине, подяволите, дайте го на когото искате, но без дълго разтакаване. Дайте го на швейцарците, или на съюза на старите госпожици, или на дявола на баба му. Половин година ще се чудят какво да го правят, докато най-сетне разберат, че не сте луд. Или пък го дайте на нас. В Балтин вече действа такава машина, разбирате ли приемателен апарат. Представете си, безкрайно бързи експлозии на микроскопични частици на кракатита. Взривател ще бъде тайнственият електрически ток. Веднага, щом го включат, там някъде ще започне едно тере-ре-рета, та-тере-ре-ре-рета тере ре та И готово. Да се разобличат и край. Само кракатитът е нужен. Няма да го дам. Процеди през зъби прокоп, облян от студена пот. Аз не ви вярвам. Вие бихте могли да произвеждате кракатит за своя лична полза. Карсон само помръдна ъгълчето на устата си. Е, каза той, ако става въпрос само за това, можем да свикаме Съюза на народите, Световната почтенска организация, Евхаристичния конгрес или каквито там дивотии ви дойдат на ум. За да ви е спокойна съвестта, аз съм дъчанин и плюя на политиката. А вие ще предадете кракатите в ръцете на Международна комисия. Какво ви е? Аз, аз дълго време бях болен, оправдаваше се Прокоп, пребледнял като смъртник. И до сега, все още, не ми е добре, а, освен това, два дни не съм ял. Слабост, каза Карсон, и като приседна до него, го прегърна около врата. Ей, сега ще ви мине, заминаваме за Балтин. Твърде здравословно място. След това можете да заминете да потърсите Томеш, ще бъдете фрашкан с пари. Бикмен. Е, Голям човек, бел прев. Да. Прошепна Прокоп като малко дете и се остави леко да го люлеят. Тъй, тъй. Прекалено напрежение, нали? Няма нищо. Главното. Главното е бъдещето. Каква ли немотия сте преживял, а? Юна чага. Ето. Вече сте по-добре. Карсон замислено пушеше. Изключително голямо бъдеще. Ще получите сума пари. На мене ще ми дадете 10 на 100, нали? Такъв е международният обичай. Карсон също има нужда. Пред каштурката и свири клаксон на автомобил. Слава Богу, отдъхна си Карсон. Колата пристигна. Хайде, значи тръгваме. Къде? На първо време да се нахраним. Двайсто римско. На другия ден Прокоп се събуди със страшно натежала глава и в началото не можеше да разбере къде се намира. Очакваше да чуе коткодякане на кокошки, или гласовития лай на Хонзик. Постепенно той разбра, че вече не е в тинице, че лежи в хотела, където Карсон го беше довел пиян до безсъзнание, натряскан и ревящ като див звяр. Но едва когато обля главата си със струя студена вода, той си припомни целия вчерашен ден и му идеше да потъне в земята от срам. Още на обед пиха, но само малко, само толкова, че и двамата се зачервиха порядъчно – а после се возиха с колата някъде из Сазавските или не знам какви гори, за да им се избистрят главите. През това време Прокоп непрестанно бърбореше, докато Карсон захапал дебела пура, кимаше одобрително. Ще станете бикмен. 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 кантеше в главата на Прокоп като камбанен звън. Ако ме беше зърнала от някъде в това дередже онази с вуалетката. Той самият се надуваше пред Карсон до пръсване, а последният само кимаше с глава като мандарин и още повече раздухваше бясната му гордост. Прокоп така се беше разгорещил, че чудно как не изхвъркна от колата. Беше се впуснал в обширни обяснения, как си представя Световния институт по деструктивна химия, социализма, семейството, възпитанието на децата и други глупости. Но вечерта работата стана сериозна. Само Господ знае къде навсякъде пиха. Беше страхотно, Карсон плащаше сметката на всички непознати. Зачервен, лъснал от пот, с нахлупена шапка, докато някакви момичета танцуваха, някой трошеше чаши, а Прокоп хлипайки. Изповядваше на Карсон ужасната си любов към онази, която не познаваше. При спомена за нея Прокоп с болка, и срам се хващаше за главата. След това започна да реве кракатит и така го набутаха в колата. Дявол знае на къде го караха. Носеха се по безкрайни улици, до Прокоп подскачаше червено въгленче, навярно беше карсон с пурата си, който изхълцваше по-бързо, боб или нещо подобно. Изведнъж от някакъв завой пред тях изкочиха два снопа светлини, завиха няколко гласа, автомобилът се заби някъде настрани, и той полетя през глава по тревата, благодарение на което дойде до толкова на себе си, че отново започна да възприема. Няколко гласа бясно се караха и взаимно се обвиняваха в пиене, Карсон ругаеше страшно и мърмореше, сега трябва да се връщаме обратно, след което с безкрайно внимание натовариха Прокоп като най-тежко ранен в другия автомобил. Карсон седна до него и потеглиха обратно, докато Боб остана при повредената кола. Посредата над пътя тежко раненият започна да пее и да крещи, а пред прага отново усети жажда. За да го успокоят, трябваше да обиколят още няколко заведения. С мрачно отвращение Прокоп проучваше в огледалото ожуленото си лице. От мъчителната гледка го откъсна портиерът на хотела, който с хиляди извинения му подаде за попълване адресната карта. Прокоп я попълни и сметна, че това е всичко, но едва портиерът успя да прочете името му, той се оживи и много настойчиво го помоли да не излиза. Някакъв чужденец бил помолил веднага да му телефонират от хотела, в случай че инженер Прокоп отседне в него. И сега ставаше дума дали господин инженерът ще позволи и така нататък. Господин инженерът беше толкова разярен сам на себе си, че беше готов да позволи дори да му прережат и гърлото. Седна и зачака, страдалчески съсредоточен в главоболието си. След 15 минути портиерът се появи отново и му предаде визитна картичка, на която пишеше. М. Фрейм, Сър Реджиналд Карсън, Сол Б. М. Ар М. в Марколни С. Уайерли Скол. Лъндън. Да влезе, нареди прокоп. А дълбоко в себе си се очуди безкрайно защо този карсон не му беше съобщил още вчера гръмките си звания и защо днес идва при него с такъв церемониал. Освен това беше и малко любопитен, как ще изглежда карсон след изтеклата, безбожна нощ. Но ето че облещи очи, невероятно изненадан. На вратата се появи съвсем непознат човек, с цял лакът по-високо от вчерашния Карсон. Вери и глед си Ио произнесе бавно непознатият джентлмен и се поклони, сякаш беше телеграфен стълб, сър Реджана Карсън, представи се той и се огледа къде да седне. Много се радвам да ви видя, Бел Прев, Прокоп издаде неопределен звук и му посочи стола. Джентълменът седна правоъгълно и започна надълго и на широко да сваля великолепните си ръкавици от теленова кожа. Той беше твърде висок и безкрайно сериозен господин с конска физиономия, изгладена като си отия в строги плисета. Във връзката му беше забоден огромен индийски опал, на златна веришка висеше антична камея. Грамадните му крака издаваха играч на голф. С една дума, от главата до петите той беше истински лорд. Прокоп беше изпаднал в мълчаливо изумление. Моля, обади се той накрая след като мълчанието продължи безкрайно. Джентълменът никак не бързаше. Сигурно, започна той след малко на английски. Сигурно сте се очудили, когато сте прочели във вестника обявите ми. Нали вие сте инженер Прокоп, авторът на Хеме, много интересни статии за експлозивните вещества. Прокоп кимна мълчаливо. Много ми е приятно, каза Сър Карсон, без да бърза. Положих усилия да ви издира във връзка с интересен в научно и твърде важен в практическо отношение за нашата компания въпрос. За Маркони и С. Уайрлис Чийто президент имам честа да бъда, този въпрос е не по-малко важен, отколкото за Международната уния на безжична телеграфия, която ми оказа незаслужената чест да ме избере за свой генерален секретар. Вие навярно се очудвате, продължи той, без да се задъха от дългите изречения. Че тези две уважаеми компании ме изпращат при вас, въпреки че във вашите забележителни трудове се разглеждат съвършено друг кръг от проблеми. Позволете, при тези думи Сър Карсон отвори чантата си от крокодилска кожа и извади някакви книжа, бележник и златна писалка. Има вече около 9 месеца. Започна той бавно, като нагласяваше златното си пенсне, за да погледне в книжата си. Откакто европейските безжични станции констатират. Извинете, прекъсна го Прокоп, без да може повече да се владее, значи вие сте този, който е публикувал обявите, разбира се. Откакто значи, констатират известни редовно повтарящи се смущения. Във вторник и петък, зная, кой ви каза за кракатита и сам щях да разбера, произнесе достопочтеният лорд с известен укор. Уел, ще изоставя подробностите, тъй като предполагам, че сте информиран до известна степен за затрудненията ни и за, е, за, добре, за тайнствената световна конспирация, нали? Сър Карсон облещи небесно сините си очи. Извинете, за каква конспирация? Ами, за загадъчните нощни сигнали, за таинствената организация, която ги излъчва. Сър Реджина от Карсон го прекъсна. Фантазия, рече той със съжаление. Чиста фантазия. Зная тази идея бе изтъкната дори от Дейли Нюс, когато нашето обединение обяви, че ще даде доста голямо възнаграждение зная, побърза да каже Прокоп, като се страхуваше да не би флегматичният лорд да се разприказва на дълго и широко за нея. Да, истинска глупост. С тази работа се преследваха само търговски цели. Някой е заинтересован да докаже колко ненадежни са нашите станции, разбирате ли, иска да разколебае доверието на обществото. За съжаление, нашите рецептори и хемекохерери не са в състояние да осигурят особения вид вълни, които причиняват смущенията и тъй като бяхме осведомени, че вие разполагате с някаква субстанция или химикал, който реагира по твърде, твърде забележителен начин на смущенията. Осведомени от кого? От вашия сътрудник господин? Хеме, господин Томес. Мистър Томес, нали? Флегматичният джентълмен изрови някакво писмо измежду книжата си. Дир Сър, зачете той с известно усилие. Във вестниците прочетох за обявеното възнаграждение и така нататък. Тъй като в настоящия момент не мога да се отдалеча от Балтин, където работя върху едно откритие. И тъй като въпрос от такова голямо значение не може да се урежда писменно, моля. Да потърсите в Прага моя приятел и дългогодишен сътрудник мистер инженер Прокоп, който разполага с новооткритата материя кракатит, тетраргон на известно ловна сол. Чиято синтеза се извършва под действието на високочастотен ток. Установено е експериментално, че кракатитът реагира с силна експлозия на неизвестни, за сега смущаващи предаванията вълни, от което само по себе си проистича решаващото му значение за проучване на споменатите вълни. Като имам предвид важността на работата, предполагам. А също така предполага и приятелят ми, че обявеното възнаграждение ще бъде чувствително увеличено. Сър Карсон се задави. Това, общо взето, е всичко, каза той. Колкото до възнаграждението, бихме могли да поговорим отделно. Писмото е подписано от мистер Томес от Балтин. Драги господине, Бел Прев, Хеме, рече Прокоп, обзет от сериозно съмнение. Нима едно такова частно, съвсем несигурно, фантастично съобщение е достатъчно за компанията Маркони. Би Пардан, отвърна високият господни. Ние, естествено, разполагаме с твърде точни сведения за някои опити, които се провеждат в Балтин. Извинете, Белпрев. Аха, от един саксонски лаборант. А, не. От собствения ни представител. Ей, сега ще ви ги прочета. Сър Карсон се зае отново дарови из книжата си. Ето, Дирсър, тукашните станции все още не са успели да се справят с известните ви смущения. Опитите да се усилят предавателните енергии не дадоха никакъв резултат. Поверително ми бе съобщено от достоверен източник, че военният институт в Балтин разполага с известно количество на някакво вещество. На вратата се почука. Влезте, каза Прокоп и появилият се барман му подаде визитна картичка. Някакъв господин Моли на визитната картичка пишеше. Емфрейм. Инк. Карсън. Балтин. Да влезе, нареди Прокоп, внезапно развеселен, без да обърне каквото и да било внимание на знака на протест, който му отправи сър Карсон. Веднага след това влезе вчерашният Карсон, ствърде опустошено от недоспиване лице и се втурна към Прокоп, като издаваше радостни възгласи. 21 римско «Почакайте, спря го Прокоп, позволете да ви представя». Инженер Карсон Сър Реджина от Карсон, сър Карсон трепна, но остана да седи с невъзмутимо достоинство. Затова пък инженер Карсон подсвирна от изумление и се отпусна върху стола като човек, краката на когото са престанали да го слушат. Прокоп се спря на вратата и с необоздано злорадство се наслаждаваше на двамата господа. Ей как? Попита той накрая. Сър Карсон се зае прибира книжата си в папката. Разбира се, че ще бъде по-добре, каза той бавно, да ви посетя друг път. Останете, останете, прекъсна го прокуп извинете, господа, случайно да сте роднини. О, не, обади се инженер Карсон, по-скоро обратно. Кой от вас всъщност е истинският Карсон? Никой не отговори. Беше тягостно. Помолете той, господин, каза остро сър Реджиналд, да ви покаже документите си. Моля, изтърси инженер Карсон, но само след преждеговорившия. Да, да, а чии се обявите? Мои. Заяви без колебание инженер Карсон. Моя е идеята, господине, позволете ми да констатирам, че дори в нашия бранш безплатното използване на чужда идея се смята за безподобна мръсотия. Да, да, позволете, обърна се сър Реджиналд към прокоп с истинско негодование. Това вече е прекалено. Нямаше ли да е смешно, ако се пускаше едно и също обявление под друго име? Аз просто бях принуден да приема факта, както го беше установил Ей този господин. Аха, настъпи войствено Карсон. И за това господинът си е присвоил и името ми, нали, не ми остава нищо друго, освен да констатирам. От билдера сър Реджиналд, че и този тук господин не се нарича Карсон. В такъв случай как се казва? Попита бързо Прокоп. Не знае точно. Процеди лордът с презрение. Карсон. Обърна се Прокоп към инженера. А кой е този господин? Конкуренцията, отговори Карсон с горчив хумор. Това е същият господин, който с подхвърлени писма искаше да ме подмами на най-различни места. Навярно е искал да ме запознае там с някои много мили хора. С местната военна полиция, моля, промърмори сър Реджиналд. В очите на инженер Карсон проблесна зло, огънче, и той предупредително се изкашля. Моля, да не се говори за това. Ясно господата искат ли да изяснят още нещо помежду си? Захили се Прокоп от към вратата. Не, нищо повече, каза сър Реджиналд с достоинство. До този миг той не беше удостоил другия карсон даже с поглед. В такъв случай обърна се към тях Прокоп. Първо аз ви благодаря за посещението. Второ, аз съм много съм щастлив, че кракатитът се намира в добри ръце, имам предвид моите собствени, понеже ако имахте и най-малката надежда да го получите по друг път, аз, навярно, не бих бил толкова настойчиво търсена личност, нали? За тази недоброволна информация съм ви изключително благодарен. Не бързайте да ликувате, измънка Карсон. Остава, той, Прокоп посочи сър Реджиналд. Карсон поклати глава. Ами, неизвестният трети. Извинете, каза Прокоп почти обиден, Нима мислите, че съм повярвал нещо от онова, което ми наговорихте вчера. Карсон със съжаление свира мене. Е, както искате. На трето място. Продължи прокуп. Бих ви помолил да ми кажете къде е сега Томеш. Нали ви казах вече? Подскочи Карсон. Аз нямам право. Елате в Балтин и готово. Тогава вие, господине. Обърна се прокуп към сър Реджиналд. Би киор пардън, произнесе високият джентълмен но ще го запазя за себе си. Тогава, на четвърто място, ще ви помоля да не се изядете един друг. А пък аз ще отскоча. До полицията подхвърли сър Реджиналд. Много правилно. Радвам се, че сте съгласен с мене. Извинете, че ще ви заключа временно. Моля ви се, каза лордът вежливо, докато Карсон отчаяно се опитваше да протестира. С голямо облегчение Прокоп заключи вратата, като остави отвън да пазят двама сервитьори, след което хукна към близкия участък. Имаше намерение да даде там известни разяснения. Оказа се обаче, че нещата не са така прости. Тъй като не можеше да обвини двамата чужденци в кражба на сребърни лъжички или поне в игра на Макао, Прокуп беше доста затруднен да преодолее съмненията на полицейския началник, който очевидно го смяташе за луд. Накрая, може би само за да го оставят на мира, той даде на Прокуп един цивилен агент, един много упърпан, и мълчалив субект. Когато пристигнаха в хотела, те завариха двамата сервитьори храбро да подпират вратата, обградени с огромно любопитство от страна на целия персонал. Проко подключи, а цивилният агент подсмръкна и спокойно влезе вътре, все едно, че отиваше да си купува през рамки. Стаята беше празна. Двамата господа Карсон бяха изчезнали. Мълчаливият субект хвърли само бегал поглед наоколо и се насочи към банята, за която Прокоп съвсем беше забравил. Прозорецът беше широко разтворен към шахтата, а на отсрещната стена клозетното прозорче беше щупено. Мълчаливият субект се насочи нататък. Клозетът извеждаше в друг коридор, беше заключен, а ключът беше изчезнал. Полицаят вкара шперц в ключалката и отключи. Нямаше никой, само върху седалката на клозетната чиния имаше следи от стъпки. Безмълвната особа отново заключи всичко, и каза, че ще изпрати тук господин инспектора. Инспекторът, твърде подвижно човече и прочут криминалист, пристигна много скоро, цели два часа разпитва Прокоп, като искаше на всяка цена да разбере какво е имал той да преговаря с двамата господа. Личеше, че има голямо желание да арестува поне Прокоп, който през цялото време си противоречеше в показанията, доколкото ставаше дума за връзките му с двамата чужденци. След това той изслуша портиера, и двамата сервитьори и настойчиво покани Прокоп да се яви в 6 часа в полицейското управление, а до тогава най-добре било да не мърда от хотела. Остатъка от деня Прокоп прекара в кръстосване на стаята, като си мислеше с ужас, че може би ще го затворят. Какво убедително обяснение би могъл да им даде, след като беше решил да не казва нищо за кракатита. Дявол знае колко можеше да трае следствието. Така, вместо да я търси, нея, непознатата с буалетката. Очите на Прокоп се пълнеха със сълзи. Чувстваше се толкова слаб и размекнат, че чак го досрамя. Малко преди 6 часа обаче, той събра цялото си мъжество и се запъти към полицейското управление. Веднага го въведоха в канцеларията с дебели килими, кожени кресла и голяма котия с пури. Беше кабинетът на началника на полицията. От едната страна на бюрото Прокоп съзря един огромен боксьорски гръб – наведен над някакви книжа, гръб, който от пръв поглед събуди у него ужас и респект. Седнете, господин инженер, каза гърбът приветливо, попи нещо с попивателната и се извърна към Прокоп с не по-малко монументалната си физиономия, наместена подходящо върху къс бичи врат. Една секунда монументалният господин проучва Прокоп и каза, господин инженер, няма да ви насилвам да ми кажете това, което не се съмнявам, поради обмислени причини, желаете да запазите за себе си. Запознат съм с вашата работа. Струва ми се, че в тази история става въпрос за някакъв ваш експлозив. Да, работата ви изглежда има доста голямо значение. Да кажем, военно. Да, едрият господин се надигна и подаде ръка на Прокоп. Исках само, господин инженер, да ви благодаря, че не сте го продали на чуждите агенти. Това ли е всичко? Въздъхна успокоен Прокоп. Да, Заловихте ли ги? Запита Прокоп. Защо? Усмихна се господинът. Нямаме право. Доколкото става въпрос само за ваша лична тайна, а не за тайна на нашата армия. Прокоп долови деликатния укор и се смути. Тя тая работа. Все още не е озряла. Вярвам ви. Разчитам на вас. Каза силният мъж и отново му подаде ръка. Това беше всичко. 22-ро римско. Трябва да действам методично, Реши Прокоп. След предълго обмислене, значи и най-чудновати хрумвания, той се спря на следното. Преди всичко през ден, той даваше за обнародване във всички по-големи вестници следното обявление. Господин Томеш. Куриерът с ранената ръка моли дамата с вуалетката да посочи адреса си. Много важно. Под шифър 40 000 в информ, бюро Грегър, тази формулировка му се струваше много сполучлива не беше сигурно наистина дали изобщо младата дама чете вестници и по-точно малките обявления. Ала в края на краищата всичко беше възможно. Случайността е велико нещо. Но вместо случайността изникнаха някои обстоятелства, които можеха да се предвидят и за които Прокоп не беше държал сметка. В отговор на обявлението се получиха цял куп писма, но в повечето случаи се касаеше за неизплатени сметки, напомняния, закани и грубости по адрес на безследно изчезналия Томеш или нека в свой собствен интерес господин Иржи Томеш посочи адреса си под шифър и тем подобни. Освен това, в информационното бюро се въртеше някакъв мършав човек, който се приближи до Прокоп, когато последният беше дошъл да си вземе кореспонденцията и го попита къде живее господин Иржи Томеш. Прокоп го сряза толкова грубо, доколкото обстоятелствата му позволяваха, след което мършавият човек извади полицейска легитимация и настойчиво призова Прокоп да не върши глупости. Обясни му, че става въпрос за известната вече злоупотреба и други отвратителни неща. Прокоп успя да убеди мършавия господин, че преди всичко той самият е крайно заинтересован да узнае къде се намира господин Томеш. Както и да е, след тази случка и след като проучи получената кореспонденция, Вярата на Прокоп в успеха на начинанието с обявленията чувствително отслабна. Наистина отговори на по-нататъчните обявления започнаха да се получават все по-малко, но за това пък ставаха все по-заплашителни. На второ място Прокоп посети едно частно детективско бюро. Там каза, че търси непознато момиче с вуалетка и се опита да я опише. Готови бяха да му доставят дискретна информация за нея, ако можеше да посочи името или адреса й не му остана нищо друго, освен да признае, че е претърпял несполука. Най-сет не му хрумна нещо гениално. В споменатия вече плик, от който той не се разделяше нито денем, нито нощем, имаше освен дребните банкноти и 30 хилядарки, стегнати в бандерол, както се прави в банките, при изплащане на по-големи суми. Върху бандерола не беше отбелязано името на банката, но повече от правдоподобно беше, че девойката ги бе изтеглила от някакво парично учреждение в същия ден, когато той, Прокоп, беше заминал с тях за тинице. Е, сега само оставаше да научи точната дата, а после да обиколи всички банки в Прага и да се примоли да му съобщят името на лицето, което този ден беше изтеглило 30 000 или малко повече крони. Трябваше да научи точната дата. Прокоп наистина смътно си спомняше, че кракатитът беше избухнал във вторник или там някъде, два дни преди това беше неделя или някакъв друг празник, така че девойката е могла да изтегли парите някоя сряда. Но относно седмицата и месеца прокуп не беше сигурен. Трябва да е било някъде през март или през февруари. С страшно усилие той се напрягаше да си спомни или пресметне кога може да е било и всяко изчисление се спъваше от това, че не се знаеше колко време е продължило боледуването му. Е, добре, в такъв случай Томешови в тинице сигурно знаят кога съм се озовал от тях. Ослепен от тази надежда, Прокоп телеграфира на стария доктор. Съобщете телеграфически точната дата, на която пристигнах у вас. Прокоп едва беше изпратил телеграмата и съжали за това. Защото болезнено чувстваше, че не се беше отнесъл добре към тях. Наистина и отговорът се забави и когато вече поиска да пусне тази нишка от ръката си, хрумна му, че може би портиерката на Иржи Томеш ще си спомни за този ден. Отправи се при нея. Портиерката обаче твърдеше, че всичко се случило през някаква събота. Прокоп се отчая. Неочаквано той получи писмо, в което старателно седри ученически букви беше написано, че пристигнал в тинице на еди коя си дата. Но татко не бива да знае, че съм ви писала. Нищо повече. Подпис Анчи Бог знае защо сърцето на Прокоп се обля в кръв при прочитането на тези два реда. И така с благополучно намерената дата той се спусна към първата банка и попита могат ли да му кажат името на човека, който на еди коя си дата е изтеглил, да речем, примерно 30 000 крони. Озадачени, те му отговориха, че за тях това е нещо непривично и дори забранено. Но като видяха колко е отчаян, отидоха да се посъветват с някого, след което го попитаха на чия сметка са били парите, или поне дали са били теглени с влогова книжка, по текуща сметка, с чек или акредитив. Прокоп естествено не знаеше. Освен това, изказаха предположението, че съответното лице може да е продало само ценни книжа. И в такъв случай името му не е задължително да се пази в документацията на банката а когато Прокоп накрая им призна, че изобщо няма представа дали парите са били изтеглени от тази или от която и е да било друга банка, те се изсмяха и го попитаха дали има намерение да обиколи 250-те или не знам точно колко си парични заведения, филиали и обменни бюра в Прага. Така гениалната идея на Прокоп претърпя пълна несполука. Оставаше само четвъртата възможност, т.е. случайността да я срещне. И тук Прокоп се помъчи да внесе някаква методичност той раздели плана на прага на сектори и се зае да претърсва район по район, като тичаше от сутрин до вечер. Един път изчисли колко души приблизително може да срещне за един ден и получи числото почти 40 000. И следователно към общия брой на населението на цяла прага, вероятността да види тази, която търси, беше едно към 12, но и тази малка вероятност беше голяма надежда. Имаше улици и места, които в сравнение с другите, още от пръв поглед, изглеждаха достойни, тя да живее или минава там. Улици с цъфтящи акации, почтени стари площади, интимни кътчета на дълбок и сериозен живот. Решително не беше възможно тя да обитава тази шумна и унила улица, по която минувачите вървят забързани. Нито правоъгълната сухост на огромните жилищни блокове, без лице, нито калната мръсотия на престарелите къщи. Но защо да не може да живее тъкмо зад тези големи прозорци, зад които затаяваше дъх сенчеста и нежна тишина, изумен, блуждаещ като на сън, Прокоп откриваше за пръв път в живота си, колко неща има в този град, където беше живял толкова години. Господи, колко прекрасни места, където тече мирен, изрял живот, и темами, мами, разсеяни човече. Ограничи, ограничи самия себе си. Безброй пъти Прокоп хукваше подир млади жени, които Бог знае с какво му заприличваха отдалече на тази, която беше виждал само два пъти. Той тичаше след тях с диво разтоптяно сърце. Какво ли, ако е тя? И какво беше това божествено ясновидство, какъв беше този усет? Те винаги бяха непознати жени наистина, но красиви и тъжни, затворени в себе си, и защитени от необяснимо каква недостъпност. Веднъж вече той беше почти сигурен, че тя. Гърлото му се сви така, че трябваше да спре, за да си поеме дъх. В този миг жената се качи в трамвай и замина. След това той стоя три дни на пост на спирката, но повече не я видя. Най-мъчителни обаче бяха вечерите, когато смъртно уморен, той притискаше ръце между коленете си и се силеше да състави някакъв нов детективски план. Господи, никога няма да се откажа да я търся. Може да е идея фикс, така да бъде. Нека съм луд, глупак и маняк, но никога няма да се предам. Колкото повече ми се изплъзва, толкова по-силен става копнежът ми. Това е просто. Съдба ли? Знам ли какво? Веднъж той се събуди посред нощ и му стана неумолимо ясно, че така няма да я намери никога. Че трябва да стане и издири ир като меш който я познава и може да му каже къде да я намери. Посред нощ той се облече и едвам дочака утрото. Не беше подготвен за необяснимите трудности и протакания по изваждането на паспорта. Дори не разбираше какво искат всички от него и затова беснееше и тъгуваше в трескаво нетърпение. Накрая, най-сетне, една нощ, експресът го понесе зад граница. И без съмнение най-напред в Балтин, сега всичко ще се реши, усещаше Прокоп. 23-то римско, за съжаление всичко се реши по-иначе, отколкото си го представеше. Планът му беше да намери в Балтин онова лице, което му се беше представило под името Карсон и да му каже приблизително следното. Танто за танто, плюл съм на парите ми. Вие ще ме заведете веднага при Иржито Меш, с когото имам една работа. И в замяна ще получите от мене съвсем приличен експлозив – Примерно йоден фулминат с гарантирана детонация от някакви си 11 000 секундометра или пък от мен да мине ацит на един метал с цели 13 000, представете ли си, правете след това каквото си искате с него. Разбира се, биха били луди, ако не се съгласят на такава сделка. Отвън фабриката в Балтин не му се стори много голяма. Той малко се стъписа, когато вместо на портиер се натъкна на военен пост попита за господин Карсон, по дяволите, нали той не се казваше така. Но войничето не обели зъб и с натъкнат штик го поведе при Фелтфебела, който не каза много повече и го отведе при офицера. Тук нямало лице на име инженер Карсон, но какво собствено искал господинът от него? Прокоп заяви, че всъщност желая да говори с господин Томеш. Но офицера това направи до толкова впечатление, че той изпрати да повикат господин полковника. Полковникът, много дебел астматик, започна настойчиво да разпитват Прокоп кой е и какво търси. В канцеларията се бяха събрали вече петима военни и всички разглеждаха Прокоп така че той се изпути. Явно беше, че чакат някого, за когото бяха телефонирали. Когато този някой долетя като вихър, оказа се, че е Карсон. Титулуваха го директор, но истинското му име Прокуп не узна никога. Когато зърна Прокуп, той се развика от радост и твърдеше, че са го очаквали и тем подобни. Веднага нареди да телефонират в замъка, за да приготвят кавалерските стаи в хотела, хвана Прокоп под ръка и го поведе из завода. Оказа се, че това, което Прокоп беше взел за фабрика, са само помещенията за военната и противопожарна охрана на входа. Оттам започваше дълго шосе, което минаваше през тунел между гъсто обрасли, може би 10 метра високи стени. Карсон изведе прокоп нагоре, и последният едва сега доби приблизителна представа за балтинските заводи. Цял град от складове за муниции, обозначени с цифри и букви, хълмчета, покрити с трева, които били всъщност погреби. Малко по-нататък гара с рампи и кранове, а отвъд някакви съвсем черни постройки и дъщени бараки. Виждате ли унази гора? посочи Карсон към хоризонта. Чак зад нея се намират опитните лаборатории, а пък там, където са пясъчните хълмове, е стрелбището. Така, а тук, в парка, е замъкът. Ще зяпнете, като ви покажа лабораториите. Всичко е последна дума. А сега да отидем в замъка. Карсон бърбореше весело, но нито дума за това, което се беше случило или което има да се случи, вървяха през парка и Карсон му показваше разни растения – то редкия сорт аморфофалус, то някаква екзотична японска черешка, а ето го и Балтинския замък, целият обрасъл в брашлян. На входа чака тихо и слабичко старче с бели ръкавици, на име Паул, и повежда Прокоп право към кавалерската стая. Никога през живота си Прокоп не беше виждал нещо подобно. Инкрустиран паркет, английски мебели в стил ампир, всичкото толкова старинно и скъпоценно, че го беше страх да седне. Едва беше успял да вземе душ, ето че Паул се появи с яйце, бутилка вино и кристална чаша и сложи виното на масата с такава изисканост, сякаш прислужваше на принцеса. Под прозорците имаше двор, насипан с златист пясък. Коняр с запретнати кончови на бутушите държи дългите поводи на бял кон на сиви петна и го дресира. До него стои слаба, загоряла девойка, Наблюдава с премрежени очи движенията на коня, отсечено дава някакви заповеди, след което прикляка и опипва глезените на коня. Карсон отново долетя като вятър и каза, че сега вече трябвало да представи прокуп на генералния директор. Поведа го през дълъг бял коридор с дивечови, рога по стените, черни столове, украсени с дърворезба от двете страни. Лакей с румено лице и бели ръкавици отвори вратата пред тях. Карсон бутна Прокоп в някаква рицарска зала и вратата зад тях се затваря. На бюрото седеше висок старец, чудновато изпънат, като че току-що го бяха извадили от гардероба и го бяха приготвили да приветства госта. Господин инженер Прокоп, ваша светлост, каза Карсон. Княз Хаген Балтин. Прокоп се намръщи и злобно тръсна глава, навярно смяташе това движение за поклон. Бъдете добре дошъл, произнесе княз Хаген, и му подаде предългата си ръка. Прокоп отново тръсна глава. Надявам се, че ще останете доволен при нас. Продължи князът и Прокоп забеляза, че половината от тялото му е парализирано. Надявам се, ще ни окажете честа. Да обядвате с нас, говореше князът с явното опасение да не изпаднат от устата му изкуствените челюсти. Прокоп нервно пристъпваше на едно място. Моля да ме извините, княже, подхвана той най-после, но аз не мога да се задържа тук. Аз, аз трябва още днес. Невъзможно, напълно невъзможно, побърза да се обади отзад Карсон. Още днес трябва да се сбогувам. Повтори твърдо главо Прокоп. Исках само да помоля да ми кажете къде е меш. Готов съм, евентуално да ви дам срещу това, евентуално. Как? Извика князът и облещи очи срещу Карсон с пълно неразбиране. Какво иска? Оставете това за после, избоботи господин Карсон, в ухото на Прокоп. Господин Прокоп искаше само да каже, ваша светлост, че не е подготвен за поканата ви. Няма значение. Обърна се той бързо към Прокоп. Всичко съм уредил. Днес ще има закуска на поляната, така че, без официално облекло. Можете да дойдете в този вид, в който сте сега. Телеграфирах да доведат шивач. Не се безпокойте, господине. Утре всичко ще бъде наред. Така, ще ни, окажете голяма, чест, завърши князът и подаде на Прокоп мъртвешките си пръсти. Какво означава това? В бесен извика в коридора Прокоп и хвана Карсон за рамото. Говорете ей, защото иначе, Карсон се разкиска като последен уличник и се изкубна от ръцете му. Иначе, какво иначе, смееше се той, като бягаше от него и подскачаше като топка. Ако ме хванете, ще ви кажа всичко честна дума. Ах, виеш от такъв, изруга разерен прокоп и се спусна след него. Кикотейки се, Карсон полетя надолу по стълбите, шмугна се между ламаринените рицари и изтича в парка. Застанал на тревата, той почна да си криви лицето и явно си правеше майтап с прокоп. Е, какво? Извика. Какво ще ми направите? Ще ви пребия, изпъшка Прокоп, като се нахвърли върху него с цялата тежест на тялото си. Карсон квичеше от радост и подскачаше на зигзаг по поляната като заек. Бързо! Ликуваше той. Тук съм. Отново се изплъзна под ръката на прокоп и иззад едно дърво извика. Куко, прокоп мълчаливо го гонеше със свити песници, сериозен и страшен като аекс. Вече сумтеше задъхан, когато внезапно забеляза, че откъм стълбището на замъка, кафявата Амазонка наблюдава с присвити очи гоненицата им безкрайно се засрами, спря и кой знае защо, се оплаши, че и сега момичето ще дойде да му опипа глезените. Кърсон, внезапно станал отново сериозен, се потътри към него с ръце в джобовете и му каза приятелски. Малко тренинг, не бива да се седи постоянно. Упражнявайте си сърцето. Така, а-а-а, изчуролика той сияещ, нашата повелителка. Иха, дъщерята на стария, добави той тихо, принцеса Вили, с други думи, Вилхелмина Аделаида Мод, и тъй нататък. Интересно момиче, 28 годишна, страшна ездачка. Трябва да ви представя, каза високо и повлече съпротивяващия се прокоп към девойката. Най-светла, принцесо, извика той отдалече. Позволявам си до известна степен против волята му да ви представя нашия гост. Инженер Прокоп. Яростен и опасен човек. Иска да ме убие. Добър ден, каза принцесата и се обърна към Карсон. Знаете ли, че на Уайр Луинт му е подпухнал глезенът? Боже мой, ужаси се Карсон. Горката принцеса. Играете ли тенис? Прокоп се беше намръщил и даже не разбра, че въпросът се отнасяше за него. Не играе, отвърна вместо него Карсон и го сръчка в ребрата. Трябва да се научите. Срещу Линглен принцесата загуби само с един сет, нали? Защото играх срещу слънцето, защити се принцесата, малко засегната. Какво играете? Прокоп пак не разбра, че питат него. Господин инженерът е учен, отвърна Карсон с усърдие. Открил е атомните взривове и тем подобни. Изключителен интелект, сериозно, в сравнение с него ние сме прислужници от кухнята. Да белим картофи. Такива неща. Но той Карсон подсвирна с възхита. С една дума, магиосник ако поискате в състояние е от бисмута да изцеди водород. Да, точно така. През притворените клепачи, сивите очи се плъзнаха по прокоп, който стоеше като попарен от смущение и ядосан на карсон. Много интересно, каза принцесата, отправила поглед вече в друга посока. Кажете му някой път да ме просвети, а сега довиждане до обяд, нали? Прокоп се поклони почти на време и Карсон го помъкна към парка. Раса, каза той с признание. Расова жена. Горда, а? Ще видите, като я опознаете по-отблизо. Прокоп се спря. Чуйте, Карсон, внимавайте да не грешите. Нямам намерение да опознавам никого по-отблизо. Днес или утре заминавам. Ясно ли вие? Карсон дъвчеше някакво листо, като че ли това никак не го засягаше. Жалко, каза той, тук е много хубаво. Но какво да се прави? Кажете ми с две думи, къде е Томеш, преди да заминете. Как ви се стори старият? Какво ме интересува? Избухна Прокоп. Е, разбира се. Антика за представителност. За съжаление веднъж в седмицата получава удар. Нови ли е чудно момиче? Освен това, тук е и Егон, дънгалакът, 18 годишен и двамата си раци. После гостите, някакъв братовчет, принц Сувалски, разни офицерчета, Ролов, фон Граун, Разбиратели, Жокей клуба, и доктор Крафт, възпитател и разни такива за компания. Днес вечерта трябва да дойдете при нас. Обикновена пиячка, никаква аристокрация, само инженерите и други такива разбиратели, там, в моята вила, във ваша чест. Карсон, каза Прокоп строго. Искам да си поговоря сериозно с вас, преди да замина. Хубаво де! Това не е заек да избяга. Починете си малко. Е, хайде, аз трябва да си гледам работата. Можете да правите каквото си искате. Никакви формалности. Ако искате да се къпете, ей го там езерото. Нищо, нищо по-късно гледайте си кефа. Така и изчезна. 24-то римско Прокоп бродеше из парка ядосан на нещо и се прозяваше от недоспиване. Чудеше се какво всъщност искат от него и с неудоволствие разглеждаше обувките си, които приличаха на войнишки чепици и износените си панталони. Задълбочен в мислите си, той едва не влезе в средата на тенис корта, където принцесата играеше с двама фуклювци в бели дрехи. Бързо се дръпна и тръгна на посоки към края на парка. Еда, от към тази страна, паркът завършваше с някаква тераса. Каменна балюстрада и отвесно надолу зид, висок около 12 метра. Човек можеше да се любува на гледката на боровите горички, и войничето, което се разхождаше долу с натъкнат штик. Прокоп се насочи нататък, където паркът се спускаше надолу. Там откри езерото с плажовете, но превъзмогвайки изкушението да се изкъпе, навлезе в хубавата брезова горичка. И гледай ти! Там имаше само една дъщена ограда и портичка пред полузатревена пътечка. Портичката дори не бе затворена и той можа да излезе навън, в Боровата гора. Вървеше тихо по хлъзгавите иглички и стигна до края на гората. По дяволите, там имаше 4 метрова ограда от бодлив тел. Я да видим здрав ли е телът, зае се внимателно да пробва с ръка и крак, но видя, че поведението му се следи с интерес от едно войниче с штик на пушката от другата страна на оградата. Каква жега, а? каза Прокоп, колкото да замаже работата. От тук минаването е забранено, каза войничето Прокоп, се обърна кръгом, и продължи нататък покрай телената ограда. Боровата гора премина в съвсем млада горичка, а зад нея се видяха някакви навеси и обори, явно стопанският двор на имението. Надникна през оградата и изведнъж отвътре се разнесе страшен рев, хъркане и лай и цяла дозина догове. Блудхаунди и овчарки се нахвърлиха срещу оградата. Четири чифта недоверчиви очи погледнаха от четири врати. За по-сигурно прокуп поздрави и поиска да продължи пътя си по-нататък. Но един ратай изтича при него и му каза, че и оттам минаването е забранено, след което го проводи обратно, чак до портичката за Брезовата горичка. Всичко това много разстрои Прокоп. Карсон трябва да ми каже откъде се излиза навън. Заканваше се той. Да не съм канарче, че да ме държат в клетка. Заобиколи тенис корта и тръгна по алеята на парка, по която Карсон го беше завел в замъка само че сега на пътя му се изпречи един филмов юначага с каскет и попита къде иска да отиде господинът. Навън, отговори му кратко Прокоп. От тук минаването е забранено. Обясни му човекът с каскета. Оттам се отивало към складовете за муници и всеки, който иска да отиде там, трябва да има лай се спасер от дирекцията. Впрочем, изходът от замъка се намирал ей тук, назад по главния път и наляво, заповядайте. Пропуск. Прокоп тръгна по главния път, след което сви наляво, докато стигне до голяма желязна врата. Дядото вратар излезе да му отвори. «Имате ли билет?» «Какъв билет?» «Пропуск!» «Какъв пропуск?» «Пропуск, че ви се разрешава да излезете навън. Прокоп се я доса. Да не би да съм в затвора?» Дядото със съжаление повдигна рамене. «Извинете, но така ми заповядаха днес. Гледай го ти, помисли си, Прокоп, кого ли пък ще спре тоя дядка?» само да направя с ръката си е и така. От прозореца на портиерната се подаде познато лице, което много напомняше един известен боб. Прокоп даже и не довърши мисълта си, обърна се кръгом и се потътри обратно към замъка. Мътните да ги вземат, помисли си той, що за порядки. По всичко личи, че са решили да държат тук някого затворен. Добре, ще поговоря с Карсон. Преди всичко аз изобщо не държа на гостоприемството им, и няма да отида на обяд. Няма да седна с онези фуклювци, които се кискаха на тенис корта зад гърба ми. Безкрайно възмутен, Прокоп се прибра в стаите, които му бяха определени. И така се отпусна върху стария шезлонг, че той чак изпръщя и остана да седи ядосан. След малко почука Паул и попита любезно и загрижено, господинът ще отида ли на Дейонер. Обяд, Бел Прев, няма да ида. Изръмжа Прокоп. Паул се поклони и изчезна. След малко той се появи отново, като буташе пред себе си масичка на колела, отрупана с чаши, крехък порцелан и сребро. Какво вино, моля? Попита той нежно. Прокоп из нещо като да го оставят на мира. Паул отиде на пръсти до вратата и там пое от две бели лапи голям супник. Сонсон медиито туес, прошепна той и наля внимателно на Прокоп, след което супникът отново изчезна в белите лапи. По същия начин, Пристигнаха рибата, печеното, салатите, неща, които Прокоп през живота си не бе вкусвал и даже не беше сигурен как се ядат, но се стесняваше да не издаде пред Паул с каквото и да било смущението си. Бульон от Костенурка, бел прев, седнете, нареди той на Паул, като помириса и опита с непцето си вкуса на възгорчивото бледо вино. Паул направи пестели в поклон и остана да стои прав. Слушайте, Паул, продължи Прокоп не мислите ли, че са ме затворили тук? Паул учтиво свира мене. Не мога да зная, моля ви. Откъде мога да напусна замъка? Паул се замисли за миг. Ще вървите по главния път, моля, и наляво. Желая ли милостивият господин кафе? Какво пък дайте, Прокоп си опари гърлото с великолепната мока, докато Паул му поднасяше всичките благоухания на Арабия в една котия, запури заедно с сребърна запалка. Паул подхвана отново Прокоп, като отхапваше върха на пурата. Благодаря ви. Познавахте ли тук някой си Томеш? Паул вдигна очи към тавана и с видими усилия напрягаше паметтаги. Не, моля. Колко войници има тук? Паул започна да пресмята на ум. В главната охрана около 200. Пехотинци. След това жандармерия не знае колко. В Балтин Дикеон ескадрон хосари. На стрелбището в Балтин Дикеон артилеристи, броят им се мени защо има и жандармерия? Моля ви се, тук се поддържа военно положение. Заради арсенала. Ах, и охраната е само тук наоколо. Тук има само отделни постове. Кордонът е чак там, тя гората. Какъв кордон? Ами охранявана зона. Влизането там е забранено. А ако човек поиска да мине? В такъв случай трябва да има разрешение от комендатурата на гарата. Господина, желая ли още нещо? Не, благодаря ви. Прокоп се изтегна сладострастно в шезлонга като преситен бей. Е, ще видим, каза си той. За сега не е чак толкова лошо. Поиска да прецени обстановката, но вместо това си спомни как Карсон беше подскачал пред него. Нима не мога да го настигна. Хрумна му и той хукна след него. Достатъчен беше само един пет-метров скок. Но в този миг Карсон се вдигна във въздуха като скакалец и плавно прелетя над купчина храсти. Прокоп тупна с крак и полетя след него, едва краката му се бяха отлепили от земята и ето че той се понесе над храсталаците. Нов отскок и вече полетя бог знае къде, без да го е грижа за карсон. Плуваше между дърветата, лекичко и свободен като птица. Направи няколко плувни движения с краката си и гледа ти. Започна да се издига все по-нагоре. Безкрайно му хареса. С мощно темпо и въртеливо движение, той се заиздига отвесно. Под краката му, като добре начертан план, се разкриваше паркът на замъка със своите беседки, ливади и криволичещи пътечки. Виждаха се тенис кортът, езерото, покривът на замъка, брезовата горичка. Ето го двора с кучетата и боровата гора и оградата от бодлив тел, а надясно вече започваха складовете за муниции и високият зид. По въздуха Прокоп се насочи към онази страна на парка, където още не беше ходил. По пътя установи, че онова, което беше взел за тераса, е всъщност старата укрепена част на замъка, мощен бастион с вътрешни ходове и ров, на времето пълнен с вода, явно от езерото. Интересуваше го главно онази част на парка, която се намираше между главния изход и бастиона. Там имаше обрасли с трева пътечки и гасталак от храсти, Крепостна стена, висока вече само около 3 метра, и под нея някакво бонище или турище. По-нататък зеленчукова градина, около която имаше доста увехтял зид, а в нея зелена вратичка. Зад вратичката беше шосето. Там трябва да надзърна, рече си прокуп и постепенно започна да се спуска надолу. Изведнъж обаче на шосето се появи конен ескадрон с извадени саби и се насочи право срещу него. За да не му отсекат краката, Прокоп ги присви, така че коленете му опряха до брадата. Но от това той толкова силно подскочи, че излетя като стрела право нагоре. Когато отново погледна надолу. Всичко се беше смалило, като че беше на карта. Долу на шосето се изнесе малка артилерийска батарея, лъскаво долу се насочи нагоре. Появи се бяло облаче и бум. Първият снаряд прелетя над главата на прокоп. Водят престрелка, реши си прокоп и бързо загреба с ръце, за да се придвижи по-нататък. Бум! Вторият снаряд профуча пред носа му. Прокоп премина колкото се може по-бързо в отстъпление. Бум! Третият изстрел изведнъж му прекърши крилата и Прокоп стремглаво започна да пада към земята и се събуди. Някой чукаше на вратата. Влезте, извика Прокоп, и скочи, без да разбира къде се намира. Влезе Белокос, благороден господин в черно и дълбоко се поклони. Прокоп остана прав и зачака изисканият господин да заговори. Дребайн, каза министърът, най-малкото. И отново се поклони. Прокуп направи еднакво дълбок поклон. Прокуп, представи се той. С какво мога да ви бъда полезен, ако обичате да останете малко изправен? Моля, промолви Прокуп смаян и недоумяващ какво ще последва. Беловласият господин проучваше Прокуп с премрежен поглед, той дори го заобиколи. И заразглежда гърба му. Ако обичате да се изправите малко, Прокоп се изпъна като войник. Но какво по дяволите? С позволение, каза господина ти приклекна пред Прокоп. Какво искате? Изригна Прокоп, като се отдръпна. Да ви взема мярка? И човекът измъкна от пеша си на вид метър и започна да мери крачолите на Прокоп. Прокоп отстъпи чак до прозореца. Оставете това, чувате ли? Каза той раздразнено. Не съм си поръчвал никакви дрехи. Аз вече получих нареждания, отвърна вежливо човекът. Слушайте, каза Прокоп, като едва се сдържаше. Вървете на... Не искам никакви дрехи и край. Разбрахте ли? Моля, съгласи се господин Дребайн, клекна пред Прокоп, повдигна края на жилетката му и придръпна долния край на панталона. С два сантиметра по-дълги, отбеляза той, като стана. Позволете, и той с обиграно движение пъхна ръка под мишницата му. Много свободно. Вярно. Измърмори Прокоп и се обърна гърбом. Благодаря, каза човекът и се залови да изглажда някаква гънка на гърба му. Прокоп се обърна побеснял. Ръцете долу или... Пардон, извини се господинът и го прихвана нежно около кръста. И преди още Прокоп да може най-малкото да го повали, той пристегна жилетката му, Отстъпи крачка назад, с наведена глава се зае да проучва талията на прокоп. Е, готово, отбеляза той напълно задоволен и се поклони дълбоко. Позволете ми да се оттегля. Върви по дяволите, извика след него прокоп. Утре вече няма да ме има тук, завърши той за себе си, след което Разерен започна да мери стаята от ъгъл до ъгъл. Дявол да го вземе, тия хора да не мислят, че ще остана тук половин година. На вратата се почука, и влезе Карсон с лице на невинен младенец. Прокоп се спря с ръце зад гърба си и го премери с мрачен поглед. «Кой сте вие всъщност?» – попита остро той. Карсон даже не мигна, скръсти ръце на гърди и се поклони като турчин. «Принц Аладин», – каза той. «Аз съм джинът твоят троп. Заповядай и аз ще изпълня всяко твое желание». «Наспинкахте ли се, а?» «Е, ваше високо благородие, харесва ли ви тук?» Страшно, отвърна Прокоп с горчивина. Само бих искал да знам затворен ли съм тук и с какво право. Затворен. Ужаси се Карсон. За бога? Нима някой е отказал да ви пусне в парка? Не, но извън парка? Карсон съучастнически поклати глава. Неприятно, нали? Ужасно съжалявам, че сте недоволен. Къпахте ли се в езерото? Не. Откъде мога да изляза навън? Боже мой, през главния вход. Все направо и след това вляво. И там показвате пропуск, нали? Само че аз нямам такъв. Жалко, съгласи се Карсон. Околностите са много красиви и главно силно охранявани. Силно охранявани, съгласи се пак Карсон. Отлично казано. Слушайте, избухна прокоп и по челото му гневно са издухавените. Да не мислите, че е много приятно на всеки 10 крачки да се блъскате в щикове или в бодливия тел на оградата. Къде е това? Очуди се Карсон. Навсякъде в покрайнините на парка. А кой дявол ви кара да се врете там? Можете да си се разхождате вътре из парка и готово. Значи съм под арест? Боже, опази! Да не забравя тази легитимация е за вас, лай се спасер за завода. Ако случайно поискате да надникнете там. Прокоп взе легитимацията и се очуди. Снимката му очевидно беше направена този ден и с това мога да изляза навън. О, не, каза бързо Карсон. Не би ви съветвал. И изобщо пазете се малко повече. Разбирате ли? Елате да погледнете, каза той от към прозореца. Какво има? Егон се учи да се боксира. Хоп, получи си го. Това е фон Граун. Чували сте за него? Хаха, коръжлия момче. Прокоп с отвращение гледаше към двора, където полуголо момче Остата и носът на което кървяха, хлипайки от болка и от яд, не преставаше да налита върху по-възрастния си противник, за да отхвъркне следващия миг още по-окървавен и жалък от преди. И нещо, което му беше особено противно. Всичко това се наблюдаваше от стария княз, който седеше в инвалидна количка и се смееше с пълно гърло, и от принцеса Вили, която през това време Преспокойно се забавляваше с един безукорен красавец. Накрая Егон падна на пясъка напълно затъпял и остави кръвта свободно да капе от носа му. Говеда, избоботи Прокоп неизвестно по чия дрес и сви песници. Тук не бива да проявявате такава чувствителност, заяви Карсон. Сурова дисциплина. Живот при военна обстановка. Не глезим никого, наблегна той така настойчиво, че излезе като заплаха. Карсон, каза сериозно Прокоп. Аз знам, че съм нещо като арестуван. А, моля ви се, откъде накъде? Намирате се само в охранявано предприятие. Обстановката в Барутния погреб не е като обраснаря, нали? Ще трябва да свикнете. Утре заминавам, заяви Прокоп. Хаха, засмя се Карсон и горъчна в корема. Голям шегаджия сте. Вечерта значи ви чакаме, нали? Никъде няма да ходя. Къде е Томеш? Какво? Вашият Томеш. Е, за сега твърде далеч. Ето ключа от лабораторията ви. Там никой няма да ви безпокои. Жалко, че нямам време. Карсон поиска да го задържи Прокоп, но се стъписа пред нетърпящия възражение жест и не посмя да продължи. А Карсон се измъкна, подсвирквайки си като дресиран скорец. Прокоп тръгна с легитимацията си към главния вход. Дядото от портиерната проучи легитимацията и накрая поклати глава този пропуск въжи само за изход в Ей там, където се отива за лабораториите. Прокоп тръгна към изход в филмовият герой с каскета погледна легитимацията и му посочи пътя. От тук направо, а после третата пряка на север. Прокоп божествено пое по първата пътека на юг. След пет крачки обаче го спря жандармерист. Назад и третата пряка наляво. Прокоп плюна третата пряка наляво и зацепи направо през поляната. Само след миг го подгониха трима души, оттам било забранено. Тогава тръгна по третата пряка на север и когато помисли, че вече не го наблюдават, се насочи към складовете за муниции. Там го спря войник с натъкнат на пушката Штик и му внуши, че трябва да върви нататък, към кръстопът Седмо Римско, шосе номер 6. Проко попитваше щастието си на всеки кръстопът. Навсякъде го спираха, и го насочваха към шосе Седмо Римско, номер 6. Накрая той се вразуми и разбра, че легитимацията изписана с буквите. C3N W F H A Седмо Римско N6 Бар Пето Римско 7 секунди Би. Крие таинствен и точно определен смисъл и не му остава нищо друго, освен сляпо да се подчини. Тръгна Значи, накъдето му бяха посочили. Тук вече нямаше муниционни складове, а само малки бетонни постройки, номерирани най-различно, по всяка вероятност, експериментални лаборатории или нещо подобно, разпилени между пясъчни дюни и борови горички. Пътят му свиваше към съвсем осамотена постройка 5 Римско 7 и той се запъти към нея. На вратата имаше месингова табелка инженер Прокуп, Прокоп отвори с ключа, който му беше дал Карсон, и влезе. Това беше образцово обзаведена лаборатория по химия на взривните вещества. Толкова модерна и съвършена, че Прокоп затаи дъх от радост на специалист. На един гвоздей висеше старата му престилка, въгъла войнишкото му легло, също както в Прага. А в чекмеджетата на великолепно снабденото с всичко бюро лежаха грижливо подредени и каталогизирани всичките му печатни статии, и ръкописни бележки. 25-то римско, половин година Прокоп не беше вземал в ръцете си любимите химически съдове. Зарови се да прегледа уред след уред. Тук имаше всичко, за което би могъл някога да мечтае. И всичко беше лъскаво, ново новеничко и просто подредено като за изложба. Имаше подръчна и специална библиотека, огромен регал с химикали, шкафове с чувствителни прибори, заглушителна кабина за опитни експлозии, камера, с трансформатори, експериментални апарати, които даже не му бяха известни. Прегледал беше едва половината от тези чудеса на чудесата, когато, осенен от внезапно хрумване, се хвърли към регала за някаква бариева сол, азотна киселина и още нещо, и проведе опит, при който успя да си изгори пръста, да нагорещия проветката до пръсване и да прогори дупка в сакото си. Едва тогава доволен той седна зад бюрото, и надраска две-три бележки. След това отново тръгна да разглежда лабораторията. Тя му напомняше малък новообзаведен парфюмериен магазин. Всичко беше прекалено подредено, но беше достатъчно да пипне тук и там, за да разпръсне всичко по свой вкус. Така сега беше по-интимно. Посред най-разгорещената си работа, той се сепна. Х, каза си той. Това им е примамката. След малко ще дойде Карсон и ще започне да дрънка ще станете бик мен и тем подобни. Седна мрачен на войнишкото легло и зачака. Когато никой не се появи, той тръгна като крадец към работната маса и отново се залови да си играе с бариевата сол. И без това съм тук за последен път, успокояваше сам себе си. Опитът му излезе блестящ и съска дълъг пламък и стъклената камбана на чувствителните везни се пръсна. Оплесках я, помисли си той виновно, като видя размера на нанесената вреда и се измъкна от лабораторията като ученик, който е щупил прозореца. Навън се здрачаваше и валеше ситен дъждец. На 10 крачки пред постройката стоеше военен часови. Прокоп тръгна бавно към замъка по пътя, по който беше пристигнал. В парка нямаше жива душа. Ситният дъжд шумеше в листовината на дърветата, в замъка светеше и в бушуваше пияно с победна песен. Прокоп тръгна към онази пуста част на парка между главния вход и терасата. Всичко беше гъсто обрасло, пътеките бяха изчезнали и той се зарови във влажните храсти като същински глиган, ослушвайки се от време на време и отново си проправяше път през пръщящия гасталак. Ето тук, най-сетне, където храстите бяха надвиснали над старата крепостна стена, не по-висока от 3 метра на това място, беше краят на джунглата. Прокоп се хвана за провисналите клони, за да се спусне по тях, но под солидната му тежест клоните се щупиха с остър трясък, като че ли някой беше стрелял с пистолет и Прокоп тежко се стовари върху някакво бунище. Остана да седи с разтоптяно сърце. Ей, сега ще дойде някой. Не се чуваше нищо, освен шумоленето на дъжда. Тогава той стана и потърси зида с зелената вратичка, както я беше видял в съня си. Всичко беше точно така, с едно единствено изключение, вратичката беше полуотворена. Това твърде го обезпокои, или някой току-що беше излязал, или щеше да се върне. И в двата случая беше някъде наблизо. Какво да прави? Прокоп бързо взе решение, ритна вратичката и е решително излезе на шосето. И наистина там се шляеше възнисък човек в гумена мушама и лула в устата. Те стояха един срещу друг с известно смущение, кой ще започне пръв и по какъв начин. Започна, разбира се, по-активният прокоп. Предпочел светкавично между няколкото възможности насилието, той се хвърли върху мъжа с лолата и като овен, с грубата си сила, веднага го просна в кълта. Малко изненадан, той го притискаше с гърдите и лактите си към земята и не знаеше какво да прави с него по-нататък. Не можеше естествено да го удуши като кокошка. Човекът под него даже не изпусна лолата си и предпазливо изчакваше. Предай се, и сумтя Прокоп, но в този миг получи удар с коляно в корема и пестник в челюста и се изтърколи в канавката. Когато се понадигна, очакваше нов удар. Но мъжът с лулата си стоеше спокойно на шосето и го наблюдаваше. Още процеди той. Прокоп поклати глава. Тогава той екземпляр започна да почиства дрехите му с страшно мръсната си носна кърпа. Кал отрони той и го затърка колкото се може по-радикално. Обратно, каза накрая и посочи зелената вратичка. Прокоп вяло се съгласи. Човекът с лолата го поведе назад, чак до старата крепостна стена и там се наведе, като подпря ръце на коленете си. «Качвайте се!» – нареди му сухо. Прокоп се хвана за провисналите храсти, и се покатери на зида. Плачеше му се от срам. И това, и това, още на всичкото отгоре. Когато издраскан и подпухнал, умърлян скал, страшен и унижен, той се прокрадваше по стълбите към кавалерската си стая, срещна го принцеса Вили. Прокоп поиска да се престори, че не е той или че не я познава или нещо подобно, с една дума не я поздрави и се запъти нагоре, като монумент от кал. И като профуча край нея, долови очудения и високомерен и наистина твърде обиден поглед. Прокоп се спря, като че ли го удариха. Почакайте, ревна той, и изтича долу при нея, а челото му щеше да се пръсне от гняв. Идете, изкрещя той, и им кажете, кажете им, че, че плюе на тях и, че няма да позволя да ме държат затворен, разбрахте ли? Няма да позволя, изрева той, и така удари си умрук, перилото, че той издрънча, след което отново изтича в парка, като остави зад себе си принцесата бледа и почти вцепенена. Малко след това, някой изкален до неузнаваемост се втурна в портиерната, преобърна дъбовата маса върху вечерещото старче, хвана Боб за гърлото и така драсна главата му о стената, че наполовина го скалпира и съвсем го зашемети, после грабна ключовете, отвори вратата и се втурна навън. Там се сблъска с патрулиращото войниче, което веднага му извика предупредително и свали пушката си от рамото. Но преди да успее да стреля, неизвестният започна да го разтърсва. Изтръгна пушката от ръката му и с приклада му разби ключицата. Притичаха обаче двама часови, които бяха най-близо. Тъмната фигура хвърли по тях пушката и се втурна обратно в парка. Почти в същия миг бе нападнат нощният пазач на изхода. В... Някакъв черен и голям човек започна неочаквано да му нанася страшни удари в долната челюст. Пазачът, Рус и сполин, безкрайно изненадан от начало, не можа да гъкне, докато не му хрумна да свири. Тогава неизвестният, като изруга страшно, го пусна и побягна обратно в черния парк. След това бяха вдигнати по тревога подкрепленията и многобройни патрули започнаха да претърсват парка. Някъде около полунощ някой разкърти балюстрадата на терасата, и започна да хвърля 10 килограмови камъни по часовия, който се разхождаше долу на дълбочина десетина метра. Войникът стреля, след което отгоре се изсипа порой от политически обиди и настъпи тишина. В този миг пристигнаха повиканите от дикелн кавалеристи, а целият балтински гарнизон се заеда мушка с щиковете си в храстите. В замъка отдавна вече никой не спеше. В един часа крайтени скорта намериха зашеметен войник без пушка. Скоро след това в Брезовата горичка се раздаде кратка, но честа престрелка. Слава Богу, никой не беше ранен. Карсон с загрижено лице настойчиво молеше принцеса Вили да се прибере от дома, но тя трепереща. Най-вероятно от нощния хлад, Бог знае защо, се решаваше да стои на поле сражението. С странно разтворени очи принцесата му каза да благоволи да я остави на мира. Карсон свира мене и я остави да прави шторотии. Въпреки, че около замъка имаше цяла тълпа хора, някой от гасталака започна най-методично да чупи прозорците на старинната сграда. Настъпи суматоха, защото тъкмо в този миг се чуха и два-три изстрела от пушка от към шосето. Карсон изглеждаше крайно обезпокоен. През това време принцесата, затаила дъх, вървеше по пътечката между червените букове. Изведнъж, със страшна бързина, се зададе огромна черна фигура, застана пред нея, заплаши я с юмруци и изкрещя нещо в смисъл, че всичко това е позорно и скандално. После отново потъна в гасталака, който изпращя и изтръска на земята тежката дъждовна влага. Принцесата се върна и задържа патрула. Нямало никой. Очите й се бяха разширили и плъмтяха, като че ли имаше треска. След малко се чу стрелба от към храстите зад езерото. Съдейки по звука, изстрелите бяха от ловна пушка. Карсон изруга ахмаците от Стопанския двор да не се бъркат в тая работа, че щял да им скъса ушите. Той все още не знаеше, че там някой беше прибил с камък един породист датски док. На разсъмване намериха Прокоп дълбоко заспал на шезлонга в японската беседка. Беше ужасно изподраскан и окален, а дрехите му висяха на парцали. На челото му имаше буца колкото и умрук, а косите му залепени от спечена кръв Карсон поклати глава над спящия герой на изтеклата нощ. После тихичко се дотътри Паул и грижливо наметна похъркващия прокоп с топло одеяло. Донесе леген с вода и чисто бельо и съвсем нов спортен костюм от господин Дребайн и се отдалечи на пръсти. Само двама цивилни, които не се хвърляха в очи, с пистолети в задния джоб, се разхождаха чак до сутринта, близо до японската беседка с непринуденото лице на хора, които дебнат изгрева на слънцето. 26-то римско Прокоп си въобразяваше, че след тази нощ ще се случи Бог знае какво. Не последва нищо или по-скоро започна да го следва човекът с лулата, единственият, от когото Прокоп се понабояваше. Този човек се казваше Холц, име, което говореше много малко за тихата му и бдителна същност. Където и да се запътеше Прокоп, той неотлъчно се движеше на пет крачки след него. Прокоп жестоко се дразнеше и по цял ден го разиграваше по най-рафиниран начин. Сновеше, например, насам натам по една къса пътечка по 50, по 100 пъти, като очакваше, че на Холц ще му умръзне на всеки 20 крачки да се обръща кръгом. На Холц обаче не му омръзваше. Тогава Прокоп започна да тича и правеше по три обиколки на целия парк. Холц мълчаливо се носеше след него, като не преставаше да пувка с лулата си, докато Прокоп, така се изморяваше, че гърдите му започваха да свирят като локомотив. Карсон този ден изобщо не се появи, явно беше разгневен. При вечер Прокоп се дигна и се отправи към лабораторията си, съпровождан, разбира се, от мълчаливата си сянка. Като влезе в сградата, където се помещаваше лабораторията, поиска да затвори вратата след себе си. Но Холц пъхна крак между вратата и влезе след него и тъй като в предверието някой беше поставил кресло, стана ясно, че Холц няма да се помръдне от тук. Е, добре така да бъде. В лабораторията Прокоп майстореше нещо таинствено, докато Холц сухо и кратко похъркваше в предверието. Към два часа след полунощ Прокоп напои с газ някаква връв, запали я и с най-голямата бързина, на която беше способен, се втурна навън. Холц мигновено излетя от креслото, и се втурна подир него. След сто крачки Прокоп се хвърли по лице в някаква канавка. Холц застана над него, като разпалваше лулата си. Прокоп повдигна глава и поиска да му каже нещо, но преглътна думите си, защото се сети, че поначало не разговаряше с Холц. Протегна обаче ръка и като дръпна крака му, го събори на земята. Внимание! Кресна му той и в същия миг в лабораторията се чу порядъчен взрив, и парчети от камъни и стъкла полетяха със свистене над главите им. Прокоп стана почисти се как да е и побягна от това място, следван от Холц. В този миг на местопроизшествието се стичаха патрули и пристигаше автомобил с пожарникари. Това беше първата заплаха, адресирана към Карсон. Ако и сега не дойде да преговаря, ще има и по-лоши неща. Карсон не дойде. Вместо него се получи нова легитимация – очевидно за друга експериментална лаборатория. Прокоп обясня. Добре, рече си той, този път ще им покажа на какво съм способен. Той побягна в тръс към новата си лаборатория. Обмисляше пътем как по-убедително да изрази протеста си. Реши се да използва избухлив потаж, който се възпламенява чрез вода. Но когато пристигна пред новия павилион, ръцете му увиснаха безпомощно. Безобразие, той е карсон, е същински дявол. В съседство с лабораторията се намираха къщички, най-вероятно на хората от заводската охрана. В градинката лудуваха цяла дозина деца, а една млада майка друскаше ревящо червеникаво животинче. Като забеляза свирепия поглед на прокоп, тя се стресна и престана да пее. Добър вечер! промърмори прокоп и се помъкна назад с свити песници. Холц на пет крачки след него. По пътя към замъка. Той срещна принцесата на кон сред цяла кавалкада офицери. Свив една странична алея, но принцесата, като препускаше в тръс, бързо насочи коня си след него. Ако искате да пояздите, каза тя бързо и тъмното й лице за миг се наля с кръв. Премьер е на ваше разположение. Прокоп се отдръпна пред танцуващия Уарлоинт. През живота си той не се беше качвал на кон, но не би го признал за нищо на света. Благодаря, каза, не е необходимо да ми се подслажда. Арестът. Принцесата се намръщи. Естествено, беше съвсем неуместно да разговаря точно с нея по този въпрос. Но преглътна и каза, обобщавайки ловко укора и поканата. Не забравяйте, че в замъка сте мой гост. Струва ми се, че не съм се натискал за това. Измърмори Прокоп твърдоглаво, като следеше и най-малкото движение на нервния кон. Принцесата раздразнено пришпори. Урлунд изпрахтя и започна да се изправя на задните си крака. Не се страхувайте от него, подхвърли Вилис на смешка. Прокоп се намръщи и удари коня по устата. Принцесата вдигна бича, като че ли искаше да го удари през ръката. Кръвта нахлу в главата на Прокоп. Внимание, изкърца той и впикър вясал поглед в изкрящите очи на принцесата. Офицерите вече бяха забелязали неприятната случка и препускаха към принцесата. «Ало, какво става?» извика тоя, който яздеше на чело върху черна кобила и беше насочил коня си право срещу Прокоп. Прокоп видя над себе си конската глава, хвана я за юздечката и с всичка сила я дръпна в страни. Конят изцвили от болка, рязко се изправи, танцувайки на задните си крака, а офицерът полетя в обятията на спокойния холц. Две саби блеснаха на слънцето, но в този миг се намеси принцесата върху треперещия Уърлонд и препречи пътя на офицерите, като ги избута назад. «Оставете», – заповяда тя, – «той е мой гост». При това стрел на Прокоп спотъмнял поглед и добави. Впрочем, той се страхува от конете. Запознайте се, господа. Поручик Ролов. Инженер Прокоп. Княз Сувалски. Фон Граун. Всичко е наред, нали? Ролов. Качете се на коня и да тръгваме. Премиер е на ваше разположение, господине. И помнете, че тук сте само гост. Довиждане! Бичът многообещаващо и свистява въздуха, Уърлунд се така обърна, че чак пясъкът изпръска и кавалкадата изчезна в завоя на пътя. Само Ролов обтанцува с коня си Прокоп, като го изгаряше с разерения си поглед и процеди през зъби с заекващо ти ярост глас. Ще се радвам, господине. Прокоп се обърна кръгом. Отиде в стаята си, и се заключи. След два часа старческите нозе на Паул отнасяха някакво дълго писмо от кавалерската стая в дирекцията. Веднага след това Карсон долетя при Прокоп със строго свъсено лице. С заповеднически жест той изгони Холц, който мирно дремеше на стола пред вратата и се втурна вътре. Нямаше какво да се прави. Холц седна пред замъка и си запали лулата. Отвътре се разнесоха страхотни крясъци но това никак не засягаше Холц, тъй като лулата му се беше запушила, той я е развинти и се зае вещо да я прочиства със сламка. От кавалерската стая се дочуваше хъркането на два тигъра, вкопчили се един в друг. Единият тревеше, а другият сумтеше, разнесе се удар по някаква мебел, замик на стъпи тишина и отново загърмя страшният вик на Прокоп. Градинарите започнаха да се спират, но Холц махна с ръка и ги прогони, като започна да продухва тръбичката на лолата. Бушуването горе ставаше все по-ожесточено. Двата тигъра ревяха и налитаха един върху друг, хъркащи от ярост. Пао изтича от замъка, бледен като платно, и вдигна ужасен очи към небето. В този миг мина принцесата със свитата си. Когато чу суматохата от към крилото за гости в замъка, тя се засмя нервно и без нужда шибна Уорлуин с бича. Сетне виковете поотихнаха. Чуваше се как Прокоп ругаеше, заплашваше с нещо и тропаше с песници по масата. Прекъсваше го остър глас, който заплашваше и заповядваше. Прокоп протестираше трескаво, но резкият глас отговаряше тихо и решително. С какво право? Крещеше гласът на Прокоп. Заповедническият глас обясняваше нещо със страшна, и тиха настойчивост. Но в такъв случай разберете, всички ще хвъркнат във въздуха. Изгърмя Прокоп и глъчката се надигна отново с такава сила, че Холц бързо пъхна лолата в джоба си и изтича в замъка. Но отново настъпи затишие. Само острият глас продължаваше да нарежда и да изстрелва отделни изречения, съпроводен от глухо и застрашително ръмжене. Създаваше се впечатление, че се диктуват условията за примирие още на два пъти протътна дивия рев на Прокоп, но острият глас вече не се гневеше. Изглеждаше, че е сигурен в работата си. След час и половина Карсон изхвъркна от стаята на Прокоп Морав и лъснал от пот, сумтящ и навъсен, и се затича към покоите на принцесата. Десет минути по-късно, разтреперан от страхопочитание, Паул съобщи на Прокоп, който си гризеше устните и ноктите в стаята. Нейна светлост влезе принцесата във вечерен туалет, пепеляво сива и стрескаво свъсени вежди. Прокоп стана да я посрещне и поиска, както изглежда, да й каже нещо. Но принцесата го възпря с движение на ръката си, движение, изпълнено с високомерие и упорство, и каза с пресекващ глас. Идвам, господине, да ви се, извиня за онази сцена. Не исках да ви шибна. Безкрайно съжалявам. Прокоп се изчерви и отново поиска да каже нещо, но принцесата продължи. Поручи Кролаов, днес ще си замине. Князът моли да почетете някога масата ни. Забравете тази случка. Довиждане. Бързо му подаде ръка. Прокоп едва се докосна до пръстите й. Бяха ледени и сякаш мъртви. 27. Римско. И така след бурята с карсон въздухът, като че ли се пречисти. Наистина Прокоп заяви, че при първия удобен случай ще избяга, но даде честна дума, че до тогава ще се въздържа от всякакъв род насилия и предупреждения. Холц беше отстранен на разстояние 15 крачки, а на Прокоп му беше разрешено, придружен от него, да се движи свободно в периметър от 4 км, от 7 сутринта до 7 вечерта, да спи в лабораторията и да се храни където му скимне. За сметка на това обаче Карсон настани в самата му лаборатория една жена с две деца, по някаква случайност вдовица на работник, убит при експлозия на кракатит, която трябваше да служи за морална гаранция срещу каквато и да било, да я наречем така, непредпазливост. На Прокоп му определиха отлична заплата в злато и го оставиха на воля да се занимава или забавлява както си иска. Прокоп се възползва от първите дни след споразумението, за да проучи всестранно терена в радиус от 4 км относно възможностите за бягство изгледите бяха съвсем лоши, като си имаше предвид охраняваната зона, която функционираше отлично. Прокоп измисли няколко начина как да убие Холц. За нещастие разбра, че неговият ангел-пазител изхранва пет деца, освен тях майка си и сакатата си сестра. А на всичкото отгоре е лежал три години в затвора за убийство. Тези обстоятелства не бяха много окоръжаващи. Утешителното за Прокоп беше до известна степен това, че в него предано и почти страстно се беше влюбил Паул, ключарят в пенсия, който беше щастлив, че има на кого да служи. Нежното старче много се измъчваше, че го бяха намерили много бавен. За да прислужва на княжеската маса, Прокоп понякога изпадаше в истинско отчаяние от неговите прояви на внимание, които той почтително му оказваше, но които явно го затрудняваха. Освен това, към прокопа, страшно се привърза доктор Крафт възпитателят на Егон, червенокос като лисица човек и страшно нещастен в живота. Той беше извънредно образован, падаше малко теосов, а беше и най-лекомисленият идеалист, какъвто можеше да си представи човек. До Прокоп се приближаваше изпълнен със стеснение и му се възхищаваше невъздържано, тъй като го смяташе най-малкото за гений. Той наистина познаваше отдавна научните статии на Прокоп, и дори градеше на тях теософско обоснование на най-низшия кръг или, нека го кажа на прост език, на материята. Беше и пацифист, и досадник, каквито са всички хора с прекалено благородни възгледи. Накрая на Прокоп му омръзна безкрайното скитосване по край охраняваната зона и все по-често започна да се отбива в лабораторията, за да работи върху своите си неща. Залови се да проучва старите си бележки и попълва празните места той доби и веднага отново унищожи цял ред взривни вещества, които потвърждаваха най-смелите му хипотези. През тези дни той беше почти щастлив, но вечер странеше от хората и тъгуваше под спокойния надзор на Холц, отправил поглед към облаците, звездите и свободния далечен хоризонт. И странно, още едно нещо привличаше вниманието му. Штом дочуеше тропот на конски копита, заставаше до прозореца, и гледаше ездача, независимо дали беше някакъв коняр, офицер или самата принцеса, с която той не разговаряше от онзи ден. И с навъсени от напрегнато внимание очи наблюдаваше с интерес как язди. Така той установи, че ездачът всъщност не седи само ей така на седлото, а до някъде стои изправен на стремената. И че работи не с задника си, а с коленете, че конят не го друса като чувал с картофи а самият ездач активно следва ритъма на движението. Всичко това може би е много просто на практика, но за наблюдателя инженер бе твърде сложен механизъм, особено когато конят започваше да се изправя на задните си крака. Да рита или да танцува, като трепереше в благородната си и чувствителна плахост. Прокоп изучаваше всичко това, скрит дълги часове зад завесата на прозореца. И един прекрасен ден помоли Паул да нареди да му оседлаят премьер. Паул се смути много. Опита се да обясни, че премиер е огнен и почти необязден черен жребец, който на никого не се подчинява, но Прокоп кратко повтори нареждането си. Костюмът му за езда беше приготвен в гардероба. Облече го с леко чувство на суетност и се втурна на двора. Там вече танцуваше премиер, като влачеше подира си коняря, който го държеше за юздата близо до устата както беше видял да правят другите, Прокоп се заеда успокоява коня, като го милваше по ноздрите и челото. Жребецът се поуспокои, само краката му танцуваха в златистия пясък. Прокоп предпазливо се опита да се приближи до него отстрани. И когато се накани да вдигне крака си към стремето, премиер светкавично го ритна с задния си крак и отмести задницата си, така че Прокоп едва имаше време да отскочи. Конярят кратко се засмя, това беше достатъчно. Прокоп, стремително атакува хълбука на коня, не стана ясно как вкара върха на бутуша си в стремето и се изхвърли нагоре. В първия миг той не можеше да разбере какво става. Всичко се завъртя, някой извика, единият крак на Прокоп беше във въздуха, докато другият беше останал в стремето. Прокоп тежко се стовари на седлото и с всичка сила стисна коленете си. Това му възвърна съзнанието тъкмо, когато премиер, като ожилен, изхвърли нагоре задницата си. Прокоп бързо легна назад, отново зае изходното положение и конвулсивно дръпна юздите. Животното се изправи като свещ на задните си крака. Прокоп стискаше коленете си като клещи и свря главата си между ушите на жребеца, като се пазеше с всички сили да не прегърне врата му, защото се страхуваше, че ще изглежда смешен. Висеше всъщност само на коленете си. Премьер застана отново на четирите си крака и започна да се върти като пумпъл. Прокоп се възползва от това, за да вкара и другия си крак в стремето. Не го притискайте толкова, извика конярят, но Прокоп беше доволен, че държи коня между коленете си. Жребецът по-скоро от отчаяние, отколкото от зла воля се опитваше да събори странния си ездач. Въртеше се и хвърляше къчове, така че под копитата му бликаха истински фонтани от пясък и целият кухненски персонал излезе на двора да наблюдава дивото зрелище. Пред погледа на Прокоп се мерна Паул, който от страх притискаше салфетката до устата си, а доктор Крафт изтича, развял на слънцето рижия си перчем и с риск на живота си поиска да хване премиер за юздечката. «Оставете го!» – извика Прокоп, заслепен от гордост и пришпори жребеца. «Господи!» Премьер, на когото това не беше се случвало, подскочи и полетя като стрела към парка. Прокоп сви глава между раменете си, като правеше сметка да падне по-безболезнено, като кълбо. Когато полети към земята, иначе се държеше в стремената, наведен напред, подражавайки несъзнателно на жуке и състезател. Когато прелетя така покрай с корта, той съгледа там няколко бели фигурки. Обзе го желание да се изфука и започна да шиба с бича хълбоците на премиер. Сега вече подивелият кон загуби съвсем ума си. След няколко неприятни скока в страни, той седна на задницата си и изглеждаше, като че ли ще се преобърне. Но вместо това полетя като поштраклял през лехите. Прокоп разбираше, че сега всичко зависи от това, дали ще успее да задържи главата му изправена, за да не се преобърнат и двамата върху несигурния терен, и с цялата си тежест дръпна на юздите. Премьер се изправи на задните си крака, облян в пот и най-неочаквано се понесе благоразумно в тръс. Това беше победа. На Прокоп безкрайно му олекна. Едва сега той можеше да изпробва всичко, което се беше опитал да изучи така старателно висшата академична езда. Треперещият кон се подчиняваше безпрекословно на юздите, а Прокоп, горд като бог, го насочи по криволичащите пътеки на парка право към тенис корта. Ето църна вече зад храстите принцесата с ракета в ръце и пришпори премиер в галон. В този миг принцесата млясна с език, премиер се вдигна в въздуха и полетя към нея като стрела през храстите. А Прокоп, изобщо неподготвен за такова висше изпълнение, излетя от стремената и през главата на коня се озова в тревата. В същия миг усети, че нещо изпука – и за секунда загуби съзнание от болка. Когато дойде на себе си, видя принцесата и трима господа, заели смутената поза на хора, които не знаят дали да се смеят или да се притекат на помощ. Прокоп се повдигна на лакти и се опита да мръдне левия си крак, неестествено изкривен под него. Принцесата се приближи с въпросителен и вече малко поизплашен поглед. Така, каза Прокоп твърдо, сега ми изчупихте крака. Ужасно го болеше и съзнанието му се губеше от сътресението. Въпреки това направи нов опит да стане. Когато дойде пак на себе си, лежеше в скута на принцесата и Вили бършеше потното му чело с силно на парфюмираната си кърпичка. Въпреки страшната болка в крака, той виждаше всичко като в просъница. Къде е? Конят. Промълви той несвързано и започна да стене, когато двама градинари го положиха върху донесената пейка и го понесоха към замъка. Паул се превърна във всичко възможно. Фангел, милосърдна сестра и родна майка, подтичваше, оправяше възглавницата под главата на Прокоп и капеше върху устните му коняк. След това, седна до леглото и Прокоп силно стискаше ръката му в пристъпите на болката, като търсеше подкрепа в допира с тази мека и старчески лека ръка. Доктор Крафт стоеше до краката му с насълзени очи, а дори и Холц, явно разчувстван, разпори хокейския му брич и сложи мокър компрес на бедрото. Прокоп стенеше тихо и от време на време се усмихваше с посинели устни на Крафт или на Паул. Но ето, че пристигна полковият лекар, един по-подготвен касапин, придружен от асистента си и без много да му мисли, се зае с крака на Прокоп. Аха, каза той. Комплицирана фрактура в и така нататък. Най-малко 6 седмици на легло, няма как. Той избра две шини и се започна една мъчителна работа. Дърпайте крака, нареди той на асистента си, но Холц учтиво отстрани нервния младок и сам се залови да дърпа очудения крайник с цялата си сурова и жилава сила. Прокоп захапа възглавницата, за да не зареве като звяр от болка и съзря измъченото лице на Пао, по което се бяха изписали като в огледало всичките му собствени страдания. Още малко, избоботи бавно докторът, като опипваше щупеното. Холц мълчаливо и здраво задърпа. Крафт изпахтя, като мънкаше нещо в истинско отчаяние. Касапинът се зае бързо и сръчно да бинтова шините и измърмори, че утре ще залее с гипс стоя е пусти крак. Най-сетне всичко свърши, болката наистина беше ужасна и изпънатият крак беше отпуснат като мъртъв, но поне Касапина го нямаше, само Паул ходеше на пръсти, и като фъфляше с меките си устни, търсеше начин да облегчи страданията на Прокоп. Тогава пристигна Карсон с кола и като вземаше по четири стъпала наведнъж, се втурна към Прокоп. Стаята се изпълни с бурното му съчувствие, веднага стана някак си по-весело и се почувства нещо мъжко. Утешавайки Прокоп, Карсон бърбореше рели на кипели и изведнъж плахо и приятелски помилва рошавата глава на Прокоп, в този миг прокоп прости на отявления си враг, девет десети от мръсотиите му. Карсон премина като порив на вятър, но ето, че по коридора взе да се движи нещо тежко. Двете крила на вратата се разтвориха едновременно и два малаке с бели ръчища вкараха вътре парализирания княз. Князът още от вратата помаха с невероятно мършавата си и дълга ръчица да не би прокуп от изключително страхопочитание да стане по чудо и тръгне да посрещне негова светлост. После нареди да го привдигнат и издаде няколко изречения на най-благосклонно съчувствие. Едва изчезнало това видение, някой почука на вратата и Паул зашушука с някаква камериерка. Тутък си влезе принцесата, все още облечена с белите си дрехи за тенис, и по кафявото й лице се четеше упорство и разкаяние. Идваше доброволно да се извини за безподобното си хулиганство но преди да успее да поговори, суровото и грубо издялано лице на Прокоп засия в детска усмивка. Е, как, гордо каза пациентът. Страх ли ме от коня или не? Принцесата се изчерви така, както никой не би очаквал от нея, това е раздразни и смути. Все пак тя успя да се овладее и веднага влезе в ролята си на възпитана домакиня. Съобщи на Прокоп, че ще дойде един професор-хирург и го попита какво желая да яде, Искали нещо за четене и тем подобни. Нареди на Паул два пъти дневно да я осведомява за състоянието на болния, някак си от разстояние подравни нещо на възглавницата и с леко кимване си отиде. Когато не след дълго пристигна с кола, прочутият хирург, наложи се да почака няколко часа, като недоумяващо въртеше глава. Инженер Прокоп беше благоволил да заспи дълбок сън. 28. Римско, Естествено, прочутият хирург не одобри работата на военния касапин. Отново се заеде разтяга с чупените части на крайника, накрая заля всичко с гипс и каза, че вероятно прокоп ще остане куц с левия крайник. За прокоп настанаха славни дни на лежачка. Крафт му четеше Сведенбург, Паул, различни семейни алманаси, а пък принцесата отрупа леглото на страдалеца с всички луксозни подвързани издания на световната литература. Накрая на прокуп му омръзнаха алманасите и той започна да диктува на крафт строен труд по деструктивна химия. За очудване най-много обикна Карсон, чието нахалство и безогледност му допадаха, тъй като зад тях той откри големи планове и смахнатия фанатизъм на един милитарист с принципи от международен мащаб. Паул се намираше на върха на блаженството. Сега беше нужен от сутрин до вечер и можеше да служи на прокоп с всяко свое дихание и с всяка стъпка на патравите си крака. Лежиш скован от материята, подобен на съборен дънер, но нима не усещаш искренето на страшните и непознати сили в тази неподвижна материя, която те сковава. Дремеш върху пухините възглавници, натъпкани с повече енергия, отколкото цяла бъчва е динамит. Тялото ти е заспало взривно вещество, а дори и треперещата, повехнала ръчица на Паул крие в себе си по-голяма бризантна сила, отколкото меленитовата капсула. Люлееш се неподвижен в океан от неизмерими, неразложени, неразкъртени сили. Всичко това около теб не представлява просто мирни стени. Тихи хора и шумяща листовина на дърветата, а емуниционен склад, космически погреб, приготвен за страхотен взрив. Почукваш с пръст по материята. Като че ли проверяваш бъчви се кразит, доколко са напълнени. Ръцете на прокоп станаха прозрачни от неподвижността, но пък придобиха удивителна чувствителност. Напипваха безпогрешно и отгатваха детонационния потенциал на всичко, до което се докосваха. Младата плът крие огромно бризантно напрежение. Затова пък доктор Крафт, възторженият идеалист, притежаваше относително слабо експлозивно качество докато детонационният коефициент на карсон се приближаваше до коефициента на тетрацитранилина и прокоп с потръпване си припомняше хладното докосване на ръката на принцесата, което му разкри страхотната бризантност на това надуто амазонско създание. Прокоп си блъскаше главата да разбере дали потенциалната експлозивна енергия на организма зависи от присъствието на някакви ензимни или други подобни вещества, или от химическия строеж на самите клетъчни ядра, които представляват експлозивен заряд. Но както и да е, много му се искаше да види как би експлодирало това черно, нафукано момиче. Паул започна да разхожда прокоп из парка с инвалидна количка. Холц сега беше излишен, но не мързелуваше, защото бяха открили у него голям талант на масажист и Прокоп чувстваше как от здравите му пръсти просто блика благоприятно действаща експлозивна сила. При случайна среща в парка, принцесата казваше нещо с съвършена и строго отмерена вежливост, а Прокоп в Ядаси никога не можеше да разбере как се прави тая работа, защото самият той беше или много груб, или пък много общителен. За останалите Прокоп беше чудак. Това им даваше право да не го приемат сериозно, а на него свободата да се държи с тях невъзпитано като каруцар. Веднъж принцесата благоволи да се спре при него заедно с цялата си свита, тя остави господата да стоят, седна до Прокоп и го попита за работата му. В желанието си да й угоди по възможност повече, Прокоп се впусна в такива специални разяснения, като че ли изнасяше доклад на Международен конгрес на химиците. Княз Сувалски и някакъв си там къзън започнаха да се подбутват и смеят. Прокоп кипна и им се сопна, че това, което говори, не се нася до тях. Всички погледи се насочиха към нейна светлост, с очакване тя да постави на място този плебей. Но принцесата търпеливо се усмихна и изпрати господата да играят тенис. Докато тя ги проследи с очи, станали на чертички, Прокоп я наблюдаваше крадешком. Сега за пръв път всъщност той имаше възможност да я разгледа по-добре. Беше жилава, тънка, с излишък от пигмент по лицето й, всъщност не чак до там хубава с малки гърди, кръстосала крак върху крак, с чудни расови ръце. На гордото й чело имаше белег от рана, очите й бяха притворени и живи, под острия и нос, тъмен мъх, високомерни и твърди устни. Е, да, всъщност, почти хубава, но какви са наистина очите й, братовчет, бел прев. В този миг тя ги насочи към него и Прокоп се обърка. Говорят, че можете от едно докосване да познаете характера на човека. Каза тя бързо. Крафт разправеше. Прокоп се усмихна на това женско тълкуване на особената му хемотаксия. Ами да, каза той. Човек може да усети в коя вещ, каква енергия се крие. Това е нищо. Принцесата бърже погледна ръката му и се озърна наоколо. Нямаше жива душа. Дайте, промърмори Прокоп и протегна осеяната си от белези длан. Тя сложи върху нея гладките крайчета на студените си пръсти. Някаква светкавица прониза Прокоп, сърцето му бясно заби и през ума му съвсем безсмислено мина. Какво ли ще стане, ако си затворя ръката? И той вече стискаше и мачкаше в грубата си лапа жилавата, гореща плът на ръката й. Пиянски световъртеж наводни главата му. Успя да види още, че принцесата затваря очи и стене с разтворени устни, след което сам той затвори очи и като стисна зъби, започна да потъва в главозамайваща тъмнина. Ръката му горещо и диво се бореше с тънките прилепващи пръсти, които искаха да се изтръгнат от него, които се извиваха като змии, които впиваха ногти в кожата му и отново голо, конвулсивно се долепваха до плата му. Прокоп скърцаше с зъби от сладост. Тръпните пръсти адски възбуждаха ръката му над дланта. Той започна да вижда червени кръгове, внезапно силно и обгарящо стисване, и тясната ръка се изплъзна от дланта му. Замаян, Прокоп вдигна пияните си клепачи. В главата му тежко отекваше пулсът. Изумен, той отново видя зелената и златна градина и трябваше да замижи, ослепен от дневната светлина. Принцесата беше станала направо пепелява в лицето и гризеше устни с острите си зъби. През на клепачите й пламтеше безгранично отвращение или нещо подобно. Е, каза тя остро. Девствена, безчувствена, бясна и надменна. И сушена като прахан, като прахан и зла. Вие сте зла. Вие пламтите от жестокост и сте ненавистница и без сърце. Вие сте зла и заредена до пръсване с страст. Недосегаема, алчна, сурова към себе си, лед и огън, огън и лед. Принцесата кимна мълчаливо, да, за никого добра, за нищо добра. Надута, възпламенителна като фитил, неспособна да обича, отровена и пламтяща на жежена, спечена от жар. А всичко около вас замръзва. Аз трябва да съм сурова към себе си, прошепна принцесата. Вие не знаете, вие не знаете. Тя махна с ръка и стана. Благодаря ви. Ще ви изпратя Паул. Излял по такъв начин собствената си горчивина от обидите, Прокоп започна да има по-ласкаво мнение за принцесата. Дори му беше твърде неприятно, че тя сега явно го отбягваше. Гласеше се при първия удобен случай да й каже нещо много любезно, но подобен случай вече не му се отдаде. В замъка пристигна княз Рон, когато наричаха Моун Онсле едно шаро, братът на покойната княгиня, един образован и изтънчен скитник по света, любител на всичко възможно, Трес Грент Артисте -две, както се казваше, който дори беше написал няколко исторически романа, но иначе беше изключително мил човек. Прояви особено влечение към Прокоп и губеше цели часове при него. Прокоп много спечели от изтънчения господин, шлифова се някакси и разбра, че на света съществуват и други неща, освен деструктивната химия. Онсле Шарл беше олицетворение на семейната памет. Прокоп обичаше да подхване разговор за принцесата, и с любопитство слушаше колко лошо, лудо, надменно и великодушно било това момиченце, което веднъж стреляло по своя маитре Ди и Данс, три, а друг път предложило да й изрежат парче кожа, което да трансплантират на обгорената й дойка. След като й забранили, тя от яд разбила у нея витрине 4 с най-скъпа стъклария. Лабон Онсле пет домъкна при Прокоп, хлапака Егон, и се заеда му сочи него, Прокоп, за пример, с такива хвалепствия, че бедният Прокоп се изчервяваше също както и Егончо. Едно войчо, две голям човек на изкуството, три учител по танци, четири витрина, пет добрият войчо, бел прев. След пет седмици Прокоп вече ходеше с бастун. Все по-често се отбиваше в лабораторията и работеше като побъркан, докато отново почувства болка в крака си, така че по пътя за замъка направо висеше на ръката на внимателния холц. Карсон сияеше, като виждаше Прокоп така спокоен и работлив, и от време на време намекваше за потъналия в забрава кракатит. Но за това Прокоп не искаше и да чуе. Една вечер в замъка имаше някакво тържествено суарей. Именно за тази вечер Прокоп подготви своя удар. Принцесата точно се намираше в групата на генералите и дипломатите, когато вратата се отвори и влезе без бастун, упоритият затворник, който за пръв път почиташе княжеското крило с посещението си. Он след Чарлз и Карсон изтичаха да го посрещнат, а принцесата само бързо и изпитателно го стрелна с поглед над главата на китайския посланик. Прокоп беше помислил, че ще дойде да го поздрави. Но когато видя, че тя се спря с две, не от най-младите декултирани чак до пъпа дамички, той се намръщи и се насочи към ъгъла, като се покланяше неохотно на високопоставените лица на които господин Карсон го представяше като именит учен, наш именит гост и така нататък. Както изглежда, Карсон пое тук ролята на Холц, тъй като не се отделяше нито на крачка от Прокоп. Прокоп скучаеше все по-отчаяно. Свря се в самия ъгъл и се намръщи на целия свят. Сега принцесата разговаряше с някакви свръх-високо поставени лица, единият от тях дори беше адмирал а другият голяма задгранична птица. Принцесата бързо погледна в страни, където се цупеше Прокоп, но в този миг до нея се доближи претендентът за един премахнат трон и я поведе в обратна посока. Вечеря. Бел прев. Е, аз си тръгвам. Изръмжа Прокоп, решен в дълбочината на черната си душа до три дни да направи нов опит за бягство. В този миг пред него изникна принцесата и му подаде ръка. Радвам се, че сте здрав, цялото добро възпитание на онцле Шаро изневери на Прокоп. Той помръдна масивните си плещи, като смяташе, че се покланя, и каза с мечешки глас. Помислих си, че дори не ме забелязвате. Карсон изчезна яко дим. Принцесата беше с дълбоко деколте, което смущаваше Прокоп. Той не знаеше на къде да гледа, но виждаше коравата и мургава плът, покрита с тънък слой пудра и усещаше силния парфюм. Чух, че отново работите. Каза принцесата. С какво се занимавате сега? Ами с това онова, неопределено отговори Прокоп. Обикновено с нищо особено. Ето, сега беше моментът да поправи онова грубиянство. Насилието с ръката. Но какво по дяволите особено любезно можеше да й каже? Ако желаете, изръмжа той, мога да направя експеримент с пудрата ви. Какъв експеримент? Ами да я превърна в взривно вещество с пудрата по вас, би могло да се зареди артилерийско урадие. Принцесата се засмя. Не знаех, че пудрата е взривно вещество. Всичко е експлозия, когато човек се заеме сериозно. Вие самата. Какво? Нищо. Овладяна експлозия. Вие сте страшно бризантна. Ако някой се заеме сериозно с мене. Засмя се принцесата, но веднага стана сериозна. Зла, безчувствена, бясна, алчна, и надменна, нали така, момиченце, което е готово да му удерат кожата. Заради една стара баба. Принцесата се изчерви. Кой ви каза това? Моун онсле Шаро и стърси Прокоп. Принцесата се вцепени и доби вид, като че ли се намираше на 100 км. А, княз Рон, поправи тя сухо Прокоп. Княз Рон приказва много. Радвам се, че сте олрайт. Right. Леко кимване с глава и Вили заплува из залата край един кавалер в униформа, като остави Прокоп да без нея фъгала. Фред, Бел Преф, въпреки това на следната сутрин, Паул донесе нещо и го подаде на Прокоп, като че ли беше светото причастие, донесла го била камериерката на принцесата. Една котийка със силно ухаеща кафява пудра.